Защото ти си кажеш ми, окей, аз съм реално копия на истинския Георги. И той е минал през това и той се е смял, но аз съм копието. Аз дори нямам избор в момента, това, което казвам и даже моя смях не идва от мен. Аз копирам някакво движение и действие, което се е случило в друг свят, който е истинския. Ти начи на моето мнение! Брат, искам да ти кажа, че не ти е нужен изкуствен интелект за тези хора и това не смятам, че са масата хора. Казах! Ама не са... Ти отли си! Добър ден и добре дошли всички. Колбър подкаст, епизод Хикс. Не знам епизод 15. Ей, ти ги броиш. Защото аз правих тъмнела на последния. Аз след третия спрях. Там ми е лимита на мене. Здравейте на всички от мене. Много се радваме да ви... Не ви виждаме, но много се радваме, че се събираме. Радваме се да ви усетим. Радваме се присъствие. Да ви помиришем, да ви чуем. Така в главата си. Нали? Може би вас чуем, може би някой друг. Да. Знаеш ли какво е вожа? Вожа? Вожа, знаеш какво е? Не. Виждам, че поне ретеншън на видеята се задържа много скача с простоти на миналите епизоди. Сега бяхме във фитнеса и долу нали, има спа. Там има и басейн, има студен басейн. Да, има джакузи, сауна. Така. И това и във Варна, впрочем, на едно много известно място. Така, също един хаус там съм ходил. И вътре като влезеш, по принцип това нещо се чисти. Значи, тия басейни реално си се чистят доста често. Проблема не е басейна, човек. Проблема са хората. Значи, вожа е мъртва кожа. И сега... Надявам се хората това между другото, не искам да ми се обиждат нали, хората в обаче... Не бе, мют. Това го мютваме, това е името на на фитнеса го мютваме. Ще го мютваме. Абе, не може в студения басейн да плувате такива караконджури. Ма не от тях бе, човек. Значи и във Варна, и в Пловдив, във Велинград, като отиеш, същото е човек. Значи това нещо се чисти през 2 дена, вътре влизат чички и си Мене че гъртат се вътре, бе, човек. Аз това се опитвам да кажа, че идеята ми не е да обида защото го чиста това нещо. Въпросът е, толкова ли е трудно, мамка му, когато тренираш и след това отидеш в сауната, значи ти първо си се потил на тренировка и си вече мръсен, отиваш в сауната. Първо преди да влезеш в сауната, изкъпи се, измий се. След това влезеш в сауната. Като излезеш в сауната, искаш да влезеш в студената вода, влез под душа да се изплакнеш, да изплакнеш потта си, да изплакнеш това продукта от детоксикацията, така да се каже. Токсините да ги изплакнеш и така нататък. Мисля, това са елементарни неща, човек. Аз виждам как хората изобщо 5 пари не дават, смисъл като някакви моржове са първото, което е изобщо, както да не знам, просто много е изнервящо. Тук сега звучи много мразни, аз просто искам да кажа на чичките да не си... Аз съм насъбрал. Брат, влизам вътре, влизам в този басейн в студения, след самата седиме вътре супер много и просто всеки път най-трудното не ми е студа, а това как ме заобикалят едни и някои от тях са големи колкото нокътя ми, брат. Разбираш и такива кожи, които може да са му изпаднали от него. Той може да е толкова износен. Аз знаеш какво си мисля, брат? Че те са някакви в началото, са някакви много финни, много малки, обаче... И се клъмпат. И се събират, блъскат се в едно друго и там си има цели галактики. Ама то, впрочем, за тия, които не са ходили, понеже ние се оплакваме... Млечния път. Да, надявам се хората не закусват сега или да обядват нещо, докато ни гледат, но в действителност е на всеки... Милиметър даже. Брат, това е скандално, бе. Мисля, ти трябва... ти като плуваш, трябва да си направиш път. Значи, така е във Варна, Седно се намираш, как се казваш, индийската ръка там в... Как се казваш, бе, човек? Не. Сещам се за какво говориш. Не, то е скандално. Значи... Само, че заменяме бокуците с кожи. Така... Тук пак е окей. Във Варна си представи това, което тук го сменят на всеки 2 дена. Като аз даже съм толкова нагло, че и се дразна като го смеят, защото се го нацелвам и после няма нали, вътре вода. Да. Обаче във Варна, на едно пак много такова известно и голямо място, там водата не се сменя, брат. Значи там е... Човек, там е все едно... Виждал ли си хлорирана вода? Само, че не е хлора, а кожи, брат. Разбираш ли смисъл? Той е толкова бяла вода. Виждал съм, защото сме ходили много пъти. Аз
Така. Накратко, ако има по-възрастни хора, моля ви се, не се чегъртите в басейните. Това... Да, мисъл, така, по душа. Така, значи, аз между другото, като идвах насам, решихме да го оставим това, защото ти още не знаеш за това, което искам да споделя, но имах някаква мисъл. Просто да изкоментираме, защото дали... Мъдрост. Не е мъдрост. Даже може да е нещо супер глупаво, просто ще го кажа и да го изкоментираме и да се посмеем. Значи идеята ми беше следната. Защото нали, има една такава идея за това, че теория, че това, което всъщност пространството, в което съществуваме, не е реалност, е симулация. Нали, в момента, в който ние създадем симулацията като симулация, ние реално доказваме, че симулацията е възможна. Това означава, че ние веднага автоматично доказваме, че някой някога преди много време е създал вече симулацията и ние сме създали симулацията в симулацията. И това може да продължи безкрай пъти назад и безкрай пъти напред. Нали, има една такава теория. И сега, аз си мислех, ако някой творец, например Господ, има силата и възможността и знанието и всеобхватните възможности да създаде реалността, да създаде живота, да създаде пространството и всичко, което ни заобикаля. Нали, ние това нещо го наричаме игра, защото ние го асоциираме с нещо, опитваме се да го разберем, да го вкараме в някаква рамка, която е разбираема, защото ние сме играли игри, примерно GTA, San Andreas и така нататък, и по този начин асоциираме такъв тип творение. И съответно, ако предположим, че това творение, тази игра, тази симулация, то не е симулация, но тази реалност не е създадена в електрическа матрица, т.е. не е от битове, а е нещо, аз го наричам биологическа матрица, и матрица не в негативен смисъл. Тогава по какъв начин ти би кодирал тази игра? По какъв начин би кодирал тази реалност? И се замислих, че единството логично нещо е да я кодираш в ДНК-то. И като погледнеш ДНК-то, нали, ние сме гледали всякакви видеа, всякакви клипове, всякакви документалки, че ДНК-то наистина е като код. И съответно, идеята ми е, каква е целта? Нали? Всяка игра, всяка симулация има... И голяма част от него не го използваш даже. Да, е милиарди километри дълго и така нататък. Въпросът е, ако всяка една игра има някаква цел, за да превъртиш играта, нали, има някаква цел, в крайна сметка, някаква причина да играеш тази игра. И ако причината е кодирана по някакъв начин, тя съответно е кодирана в ДНК-то. И ако гледаме за какво се използват ДНК-то като цяло, нали, благодарение на ДНК-то ние изглеждаме по този начин, мислим до известна степен по определен начин, ние имаме определен характер, определени неща. Ти можеш да имаш даже страх, който идва от 6 поколения назад, брат. Безброй поколения назад. Това е... Ние съществуваме, защото преди милиони години някой е съществувал. Разбираш ли? Смисъл, няма как ти да се появиш от нищо. Ти съществуваш, защото някой преди милиони години е съществувал. И е предал цялото това нещо чрез ДНК-то си на следващия човек. И ако ДНК-то е кода и в него е кодирана причината да съществуваме, съответно и ако функцията на ДНК-то е ние да обогатяваме това ДНК, съответно ако и го обогатяваме по начина, по който живееш, по начина, по който мислиш, с храната, която се храниш, с действията, които извършваш, с живота, който имаш. Съответно, може би, ако в N на брой поколения хората живеят по определен начин, ДНК-то ще се промени по определен начин и ние ще стигнем до някакъв друг етап от играта, който е предназначен за нас. Ние да стигнем до този етап от играта, като надградим ДНК-то си, обаче това няма да стане с един живот, а трябва да стане с много поколения, които да съхранят и да изградат ДНК-то по определен начин, за да можем ние да стигнем до този етап от играта. Демек е Raid Quest. Примерно. В смисъл, това е групов квест. Да, със сигурност е групов квест. Да. Със сигурност е групов квест, който се предава от човек на човек, от баща на син, от син или от баща на дъщеря и така нататък. И затова си мислех в колата, докато идвах насам. Не знам защо. Окей.
Аз мисля, че за много... Едно от нещата, които сме говорили е, че ако използваш думата симулация, това е просто, защото смисъл ние не знаем как по друг начин да го в някаква рамка. Да, в рамките, в които сме ние, в рамките, които ние поставяме на това, което ние изграждаме. И на това, което ние разбираме. Защото ние реално имаме възможността до известна степен да създадем някаква симулация, която е много, нали, за чисто технологично погледнато е много напреднало, обаче чисто реалистично погледнато това, което би могло да бъде и това, което всъщност ни заобикаля, къде е по-адванс е. Аз мисля, че за повечето хора това няма да има значение. Мисля, че... Той и за нас няма значение. Да, мисля, че когато дали използваш думата симулация или игра, не е страшно това, че ти... Защото ти си смисъл, той идва от някъде. Нали, в този случай Бог. Едно ниво нагоре и то може да идва пак от някъде, от по-високо ниво. Твоето ниво в компютъра идва от тебе. Да. Нали, това не е страшно. Мисля, че хората... Това е Event Horizon. Да, за хората е по-страшно според мен да си реална симулация, да си реално копие. Да. Това е тъпото. Да, защото ти си кажеш ми, окей, аз съм реално копие на истинския Георги. И той е минал през това и той се е смял, но аз съм копието. Аз дори нямам избор в момента това, което казвам и даже моя смях не идва от мен. Аз копирам някакво движение и действие, което се е случило в друг свят, който е истинския. Не, аз смятам, че не стоят нещата по този начин. Аз не съм никой, нали, но чисто просто не си го обяснявам по този начин. Не мисля, че непременно това е точно този начин. Не е най-добрия. Това би било много такава елементарна идея. Да създадеш, не е най-добрата логика. Да създадеш свят, обаче да го направиш по начин, по който той изпълнява същата функция на твоя. Звучи много скучно. Скучно е, да, и особено ти, ако имаш възможността да създадеш свят, примерно ние, когато създадем една симулация в бъдеще и то близко бъдеще, тази симулация няма да бъде абсолютно реално копия на света, в който живеем, защото ние ще искаме да изпитаме повече, ние ще искаме да правим повече, ние ще искаме да бъде много по-различно от това, което е. И така, мисля, там реално в симулацията ние ще пречупим бариерите на реалността, в която живеем, примерно на физични закони. Примерно ще можем да скачаме по-високо, да летим, да правим някакви неща, защото това е симулация и ние ще имаме възможността да го правим това нещо. Ние можем да я кодираме по всякакъв начин, защото ние можем да го направим. Нали, идеята ми беше по-скоро за това как ние надграждаме ДНК-то и че всъщност ако наистина си творец, ти би ли кодирал значението на играта по някакъв начин? Да, защото си създател и може чисто хипотетично и да няма абсолютно никаква причина, просто си го създал. Обаче аз си мисля, че всичко до някаква степен трябва да има някаква причина. Обаче думата значение аз не бих използвал в този случай, въпреки факта, че ти разбирам логиката, защото значение много често хората го свързват с резултат, като крайна цел, той ти така го обясни, като крайна цел някакъв квест или нещо, нали, отива някъде. По-скоро бих казал, че ДНК-то е реалният код, който поддържа всичко и вече значение или квест ти сам си го задаваш. Не, значи идеята ми е, като казвам крайна цел, то е по-скоро и също така, като казвам крайна цел и превъртане на играта, аз не смятам, че има край. Аз смятам, че просто нашия Event Horizon, т.е. това е хоризонт, който ние виждаме и зад него ние не виждаме какво става. Когато стигнем там, ние всъщност ще отключим следващата... дори не е нужно ние да стигнем до там, за да отключим следващата визия или следващата посока. Или... Защото, примерно ти сега, ако погледнеш направо и направо има само едно поле. Нищо друго. Има поле, планини и така нататък. Ти ще видиш примерно 30, 40, 50, може би 100 км напред ще видиш в далечината. Обаче, ако тръгнеш с колата по тази пътека, примерно само направо, колкото повече се движиш направо, толкова повече виждаш. Разбираш? Тоест имаш едно полезрение, което до някаква степен е ограничено и ти като вървиш в тази посока, полезрението се движи с тебе. И съответно това, което искам аз да кажа е, че нашата цел до известна степен може да бъде края на полезрението, което имаме в момента, обаче ние движейки се в тази посока, то продължава да се движи с нас паралелно, разбираш? Окей, да и. Това е. В смисъл, няма крайна цел, като стигнем до там, няма да стигнем точно до там, ние винаги ще се движим напред. Разбираш ли? Да. Да. То ние горе, в смисъл, аз
Окей, аз може би съм го казал с други думи, но и аз това при под ДНК-то да има, знам, да има самоподдържаща роля, де факто. Именно, да. Но ти до някаква степен също звучиш и като тия... Забравих коя група хора се казваше, които с гените искаш да модифицираш... Scientology ли или кой? Не. Искаш да модифицираш humanity. Човечеството искаш да го модифицираш, искаш да еволюираме. Ама ние се модифицираме постоянно, бе, брат. Ти, какви цял живот? Яш 6 месеца Макдоналдс. 6 месеца яш Макдоналдс. Имаше един американец, който си направи изследвания, преди да го направи този експеримент. След 6 месеца, на всеки месец си правеше кръвни изследвания и пълна картина на тялото. На третия месец лекарите му казаха да спре, защото органите ще му откажат. Той продължи. Продължи човек, стигна до края. Му се е ял или просто експеримент? Не, експеримент. Okay. Експеримент преди години. Защото не помня преди колко. Сигурно 10 години съм го гледал преди горе-долу. Може да е било малко по-рано, може да е малко по-късно, но горе-долу. Да. И човека мислеше, че това не му е повлияло по някакъв начин на гените. Мислеше, че ако се храниш по този начин, този физиологически стрес на тялото не се отразява и на гените. Разбираш, че се отразява. Отразява се със сигурност. Има и друго също, впрочем, не знам къде го бях гледал това. Правите си дете, нали, създавате от тебе, на един гените са по-силни от на другия. Uh-huh. И де факто той афектира детето много повече от другия. И тук не говорим за... Тук може и да е жената, може да е мъжа. Не съм много запознат на темата и тук ми изкача някаква мисъл в главата, може и да е абсолютна глупост, но доколкото си спомням, гените са... Значи, тук май трябва да викнем някой. Самото ДНК, нали, те ще ни поправят хората, защото ще се намери някой, който знае повече от нас. Нали, самите гени се разделят, нали, те са две линии, които са една с друга се включват. Общо взето, едната половина на мъжа, другата половина на жената и те се съединяват. Мисля, че така ставаше при детето. Ага. Тоест, едната половина от твоята страна, другата половина от нейната. Мисля, че така става, не съм сигурен. Не знам, но има някои семейства, в които се раждат 7-8 подред дъщери. И изглеждат по един същи начин само на единия. Да, така. Има доминантни. Има други, в които само момчета. Армия си правиш. Така, да. Така че това е много интересно. Има го това, да, така е. Да. Какво ти става, човек? Засърбява се нещо. И какво? Това ти е от гените нещо. Да. Назад. Не, това наистина е от гените. Тя майка ми е с голям нос като мен. Тоест аз съм като нея. Майка ти има прекрасен нос. Не е така да говориш са. Аз не мога кажа, той не е грозен, просто е голям и аз съм наследил точно тази част от нея. и примерно супер много подсмърчам или пък много ми тече носа и така. Добре. Това от нея. Благодаря, Майкъл. Хубав е носа. И какво? Нищо. Виж. Друго нещо, за което си мислех, между другото, само да се сетя за какво си мислех. Ти днеска за много теми си с такова. Не бих казал. Това е докато пътувахме насам, защото ние решихме да снимаме преди 2 часа горе-долу. Аз на тази тема, впрочем, аз бях разсъждал, в момент, нали, излиза много AI, много AGI, впрочем, и какво ли не още. И тъй като съм мръдна там, аз те слушам. Тъй като има много така, много силен наклон в бизнесите към оптимизация, автоматизация и така нататък с AI, включително и в комуникация. И обсъждах разни теми, как там, нали, с някои клиенти, как след време със сигурност, много скоро даже, това, което правим е просто изграждаме нон-стоп бариери между хората. Нали, ако гледаме от към бизнес гледна точка, имаш си все пак клиенти, B2C клиенти индивидуални. В крайна края, той винаги е end-user, цялата икономика и от консуматорите, да, защото все пак те купуват нещата. Къвто и бизнес да имаш, само B2B икономика не съществува, такова нещо няма. Винаги стига до end-юзерите. Да, защото те B2B в крайна сметка, нали, цялото нещо се върти около епицентър, който е крайният потребител. Точно така. И с AI в момента има много силна насока изцяло, нали, насочене към бизнесите. Да. Но все повече и повече ще навлиза в живот на хората. Единствено нещо, което правим в момента, нали, няма да влизам във всички детайли, е просто да изграждаме допълнително в следващите години допълнителни бариери между мен и тебе. Като човек в комуникация, в това как си води бизнеса, в това как ти си водиш живота, в това как взимаш решения. Ами да. Разбираш ли? Това, което казваш е така и сега ме накара да се замисля за пример.
когато ти не знаеш нещо, или не си, но пък познаваш човек, който разбира от това нещо, ти би се свързал с него по някакъв начин, да го питаш, брат, трябва ми помощ, така и така и така. Може ли да ме посъветваш за този конкретен казус, какво да направя? В бъдещето... Ма той в момента това е. Той в момента е така. Много хора но в бъдещето все повече ще спираме да разчитаме едни на други и ще разчитаме много повече на технологията да се... да взима за нас решения, да мисли вместо нас, да ни образова, нали, ти няма да си изграждаш живота върху опит и върху четене, ще го изграждаш върху чат GPT, please tell me this. Нали? Често казвам, виж, то адски добро е, брат. Ти спестява много време. Мега адванст. Обаче това знаеш много, чисто технологично. Брат, то помага, обаче знаеш ли какво е това? На времето, то е 1:1 и хората не го осъзнават. Слушай, това е много интересно. На времето хората си комуникират или лице в лице преди 100-200 години, или по почтата. Пращам ти писмо. Супер бавно е, но имаме директна комуникация същевременно до особена степен. Директна, ама имаме комуникация. Да. Смисъл, имаме комуникация. Идва от мен към теб. Да. В най-праволинен вид. Да. И аз трябва да съм внимателен как се изразявам, как говоря. Репутацията тогава наистина е била нещо много важно. Той в днешно време, но в днешно време много... Казвам, тогава е било много важно, защото в днешно време има много бизнесмени, инфлуенсъри и какво ли не още, които просто лъжат. Той не е такъв човек. Ти мога да направиш евати медиа, ти мога да направиш евати маркетинга. Всичко е... Да, така че това е едно от нещата, които са стимулирали хората и да учат и да изграждат опит, защото в крайна на края ще седна с теб на една маса. И това ще е наша комуникация или пък ще е по писмо. И това също е било много бавно, защото не само, че писмото е по-бавно, разбира се, но и аз ако искам да комуникирам с някой, пак казвам, примерно за бизнес или нещо да изграждаме за работа, аз трябва да съм подготвен. Защото ние двамата сме на съвсем друго ниво. В смисъл, пак казвам, да кажем преди 100 години, ние като образованост и като опит сме на съвсем друго ниво. Аз трябва да съм подготвен за твоето ниво. Не мога просто да седна на масата, да съм пуснал някакво чата там, да съм си записал нотове. В днешно време, впрочем, ако влизаш така, нали, за тези, които влизат на разни такива митинги с клиенти или нещо друго, чакайте да извадим тук bullet points. Какви bullet points, бе, човек? Аз съм дошъл да говоря с тебе, какъв bullet point ще ми вадиш тук, да си ми извадил някакъв, нали, смисъл глупости са, но 90% от случаите, особено в корпорациите, това е. Нека да извадя PDF-а. Аз съм дошъл да говоря с теб, аз искам да видя ти какви знания имаш. Не искам да ми вадиш PDF. Но повече не разсъждава така. Когато излезнаха тия телефони, това беше ускорило много нещата за комуникация. Допълнително социалните мрежи бяха ускорили начина, по който ние комуникираме. Бяха дали и нови възможности за комуникация. Именно снимки, постове, какво ли не още. И на пръв поглед, да, наистина всеки... Аз, впрочем, още от началото доста не ги харесвах, но има плюси, има и минуси. И по такъв начин влезнаха в живота на хората, че минусите просто някакси изчезнаха и в днешно време минусите са стандарта, а именно да си супер социопат, минусите са да си нещо нормално. Да, нещо нормално. Те така се раждат, те децата са такива. Не. Брат, казвам, не. Добре, разбираш ме за какво говоря. Да. В смисъл, говорил ли си с тинейджери, Gen Z, както ги наричат? Работил ли си да наемеш някой такъв? Не съм работил с. Много хора се оплакват от тия хора. Извинявам се, не го казвам. Нямам наблюдение, но... И допълнително са много умни, значи има плюсове. Супер умни са за годините, супер умни са. Същевременно обаче много нисък work ethic. Нямат характер. Умни са, но нямат характер. Да, нисък work ethic, нека така го кажем. Дисциплина или липса, какво? Това е съвсем друга тема, защото има деца с дисциплина, има и деца без дисциплина. Деца, аз говоря, впрочем, до 21 и 2. Това поколение, не знам, в смисъл, аз не искам да съм от тия хора, дето, защото всяко поколение, като едно се поставяш на тях, нали? Брат, това казаха за нас. В смисъл, абсолютно, от всяко едно поколение има ти си скъсал гъза от работа, нали? Случва ли ти се да немеш някой брат и след един месец да работи все едно е работил 10 години? Да, обаче, брат, ти разбираш ли, че от нашето поколение, като погледнеш така, като се огледаш, ще намериш хора, които може да кажеш абсолютно същото за тях. Окей, както и да е, да не се... Има извадка от всяко едно поколение. Съгласен съм, затова не иска да го коментирам, защото казах и това, нали? Но винаги можеш да генерализираш на някаква група от хора и да кажеш, окей, повечето са еди-кво си. Това е мързеливо е, смисъл. Защото най-лесно да го кажеш. Ние милениум ли, какво се лъже? Миления ли? Аз много повече бих предпочел
Много повече бих предпочел да дам Millennials. шанс. Да дам шанс и да... Ма всеки дава шанс. Аз не казвам да не се дава шанс, аз не ги мраза. Да. Казвам даже супер. Има много... Много крайно се изрази за това. Да, аз съм си крайен винаги. Аз така се изразявам за всичките хора. Затова, нали, така малко ме гледат на криво. Но сега не имаме едно момиче, което си е Джензи, нали, за маркетинг да помогне за раз такива. Тя си супер. Не знам, това е от след 2000-та. След 2000-та да е роден. Окей, хубаво. Човека Брат, така се защо води. ги наричаме? Не знам, бе, човек. Защо се вкараме в някакви такива тъпи кошчета, брата? Ние сме Джензи, ти си бумър, ти си не знам си какво. Брат, това е така аз го тъпотия. използвам заради аудиторията, защото все пак се подразбира с кой говориш. Ти си някакъв милениал, нали? Но ако вземеш генерално, нали, пък примерно при... то това може би и в днешно време го имам. Аз ще я кажа, че хората, които са родени някъде 1990 до 2000-та, генерално може да видиш, аз поне, може би, защото това са повече хора, с които комуникирам все пак, имат разминавания в разбиранията какво трябва, или объркани са какво трябва да правят живота. Нямат правилна насока, нямат правилна цел, не знам което е какво се напълно случва. нормално. И аз също претърпях такъв катарзис. Това беше абсолютна яма. В смисъл, ние с тебе... Няма да... То е дълга история, но ние също мисълта ми е, че нещо. може да генерализираш, нали, всяко поколение с нещо. И примерно Джензи, генерално, повечето хора, аз това не е някакво мнение, аз чак толкова не комуникирам с Знаеш тях. какво Само секунда, на повечето хора, с които аз съм говорил, клиенти и бизнес партньори, те казват ми, човек има талант, супер умни са, обаче ти почти не можеш да го накараш да свърши нещо и трябва да си му като бавачка. Най-вероятно сега някой може да гледа тук и да ме нахули, да каже, аз не съм така, ти си знаеш, брат, окей. Нали, но това, което иска да кажа е, че, нали, това до определена степен като държание идва от ето това тук, което беше в онези години, преди не знам 15 години ли се води вече AI-а, който ние имаме днес. И това, което аз мисля, че трябва да очакваме от AI е това и социалната мрежа на стероиди. Да. На стероиди. Ама много на стероиди ти казвам, брат. Не, то не е стероиди. На стероиди е твърде меко казано. Да, смисъл това нещо, като страничен ефект, наистина, което се е получил. Този тип технология наистина промени начина, по който работим, начина, по който създаваме бизнеси, начина, по който управляваме бизнеси, начина, по който комуникираме, наистина да изръпне абсолютно всеки един аспект на живота ни. Ета елементарна технология. Тя не е елементарна, но така да се каже. И сега има също нещо се случва, обаче скейла е толкова всеобхватен, че... То е всичко. То е всичко. Да. То е всичко и допълнително за 2 месеца това нещо се развива като за 2 години. Да. В смисъл, голяма част от по принцип, AI-а. Аз много бих искал защото това не можеш да го спреш, не можеш да го лимитираш, трябва да си, ако имаш акъла, трябва да си един от хората, които са част от този процес, за да може ти също да имаш дума. Защото ако ти не си част от този процес, тогава думата отива в други хора. Разбираш? Остави го това. Дори когато е в техните, аз съм съгласен с теб, но дори когато е в техните ръце, след време нека просто да го макснем. Това е много мръсно. Да, мръсно е така, обаче ако няма добри хора в политиката, тогава всички лоши хора, единствено лоши хора ще представляват тебе. Което си е така, в повечето случаи. Във всички случаи. Много добра аналогия. Допълнително, да кажем, минаваме го това. И просто стигаме на момент, в който AI е навсякъде. Mm-hmm. И сега тук не е нужда да навлизаме в темата дали той ще има емоции или не, дали ще разбира какво или не. Той дори да не разбира какво е човек, той може да имитира до такава степен, че е жив, че той разсъждава като жив. Дори да няма емоция, той може да разсъждава, сякаш има емоция. Може да бъде... Това е някакъв най-висшата степен на психопат. Най-висшата степен на психопат. Да, така е, да. И след време, колкото и години да е, не знам колко години. Това е дефиницията на психопат. Може да е 50, може да е 5 години. Няма нужда от нас, за човек. Няма нужда от хората, няма нужда от консуматора. Викаш, има само AI-ове, които се преструват, че има AI и емоции. Да, сега звуча краен, обаче това е реалността. Виж са. Чакай. Аз не казвам, че няма да се случи, защото чисто и просто има вероятност това нещо да се случи. Но разбирайки тази вероятност, трябва... Ти трябва да го спреш да не се случи, разбираш ли? Трябва ти трябва да го лимитираш. В смисъл, това е все едно. Един начин да го... Защото има органичен растеж на едно нещо. Има и
и изкуствен. Това нещо ги има и двете. Да. Има изкуствен, има и органичен. Само расте, само се учи. Това е логиката. Нали? Ти го кодираш изкуствено, така че да го пуснеш и той направо exponential growth много. Интересното е, че нашия мозък е много по-complicated, в смисъл от към връзки. Начинът, по който работи изкуственият интелект, използва много пъти по-малко връзки в главата, отколкото твой мозък. В алгоритъма, отколкото нашия мозък. Нашия мозък е мега пъти по-мощен, отколкото който и да е AI. Да, но слушай, интересно тук е следното. Това е в момента. Въпросът е следния. На мен логиката ми е, че единственото нещо, което ти се съгласи, нали, ще го спре, ти да го спреш. Ти си го пусна, това е само ти се затичал към тази врата. Сега, че просто аз те спра. Да ти кажа спри. В историята на човечеството такова нещо не е съществувало никога. Значи тук може да вземем... Вероятно. Никога не е съществувало. Смисъл, атомната бомба. Окей. Не знаем реално какво наистина е съществувало преди. Наистина не знаем. Говорим за това, за което знаем. Много ни се иска да си мислим, че знаем, обаче има такива неща, които съществуват, които са наистина необясними. Някакви огромни цивилизации, които са създали цяла цивилизация. И може да се затрили, примерно, по някакъв начин. Те са се затрили. Те са изчезнали, брат. От и точно това ми е логиката, човек. Виж, смисъл, ти ако вземеш, примерно, атомната бомба, първо гърмят и то над цивилни да видят какво е. И то 2 атомни бомби. След което виждат какво е, създават още 50 хиляди на глобален мащаб. Да, в смисъл, извиняй. Хайдрон Колайдър. Забравих как е на български. Да, това е създават един малък, ЦЕРН. Има малък ЦЕРН. Може би хората не знаят, но на 8 април пуснаха отново големия ЦЕРН, ако не се, защото те създаваха малък. Те го бяха спрели. Който бяха казали, че може да създаде, това са вече някои го наричат конспирация, обаче реално има учени, които казват, това може да създаде черна дупка. Не, пускай го. Доказано е, че няма да това е резултат. Аз не казвам, че ще се случи. Смисъл... Имаше в началото такива опасения, да. То в действителност няма как да го докажеш изцяло дали нещо ще се случи или не. Най-вероятно няма да стане, защото ми се струва много тъпа смърт за ти каза симулация, за тази симулация тук да изгърмим с една черна дупка. Брат, но самата концепция не... В смисъл, няма как да се създаде това нещо. Няма значение. Какво? Черната дупка по принцип се създава, ако до такава степен смалиш някаква маса, че тя започне да поглъща и да създава твърде голяма гравитация. Да. И логиката при ЦЕРН е, че реално те са миниатюрни частици, но може да сблъскаш толкова много от тях, че просто седеш черна. Да, сега това може да е доказано по някакъв начин, че няма как да стане, но в смисъл аз казвам, че не знам. Въпросът ми е, че има толкова много примери, в които ние винаги поеме риск, даже виждаме след риск какво се случва, виждаме резултата колко е лош и продължаваме. И дали друга цивилизация се е затрила с AI или не, или пък с нещо друго, няма значение, но аз мисля, че този AI никой няма да спре, дори и да е един човек да продължи да си го тества зад лимитите, зад границата, нали, ще създадеш нещо, което просто няма да има нужда от тебе. И даже аз си представям и нарочно подхванах темата, защото ти каза за твоята мисъл в колата. Аз имах същата мисъл просто от към AI. Примерно след време всичко е AI, няма нужда от хората. Каквото и да се случва, там се случва. AI остава сам, защото той е вечен. Той е някакъв там компютър. Трябва да се самоподдържа с някакво електричество и се създава симулация, с която да се играе. Според мен ще съществуват, както в момента съществуват милиони видове AI-ове. Те ще приличат като концепция, всеки един от тях ще прилича като концепция един на друг, но всеки ще има различно приложение и всеки модел на AI ще изпълнява някаква определена длъжност. Примерно този модел ще бъде натрениран да управлява тази сграда. И този модел ще бъде инсталиран във всяка сграда, защото този модел е натрениран как се управляват примерно затъмненията на стъклата. Това е една крачка назад от това, което аз описвам. Не. Не, аз опитвам да ти кажа следното нещо. Ще има, може би, няколко AI на брой, които са мега скандално здрави и те ще са собственост на няколко корпорации и тия корпорации, общо взето, както в момента са такива огромни гиганти, те ще продължат да са такива. В момента в BlackRock, ако не се лъжа. Да, и те ще продължат да са
такива големи гиганти в света и просто техните AI-ове ще се борят за надмощие и така нататък. Въпросът е следния. В нашия живот начинът, по който ще бъде ефектиран много повече, много по-осезаемо е точно по този начин, който аз казах. Ще има милиони модели, които са натренирани за различни цели. Примерно един ще е натрениран да се управлява сграда, един ще е натрениран да управлява самолет, кораб, космически кораб, ще е натрениран да управлява всякаква така тип технология, която е твърде голяма и изисква твърде много как да се каже, потенциал или капацитет, човешки ресурс и какво ли още не, за да можеш да управляваш цял кораб с всичките му специфики. Тебе ти трябва нещо много по-мощно, нещо много по-бързо, нещо много по-гениално, което къде отиваш това? Отивам на там, че ще имаш милиони модели, които са сегментирани. Те няма всеки един от тях да е този AI, който е покорил света, а ще бъдат много конкретно натренирани за конкретни неща. Ма чакай малко, що кажеш това при положение, че Google, Microsoft и ChatGPT и не знам колко още фирми са казали, че на тях крайната им цел е да имат AGI, който точно това прави. Да, който да е генерален. Той е AGI, нали, генерален интелект. Той прави всичко. Ще имаш няколко такива генерални AI-а, които ще се конкурират помежду си. Като идеята е Google-ския за надмощия над Microsoft-ския и това постоянно надмощие. Въпрос е, че това до голяма степен колко ще ефектира малкият човек не е ясно. По-скоро начинът, по който ще бъде ефектиран живота на нас, на нашите животи, е с такива малки сегментирани AI. Ние ще имаме достъп до тях много повече, отколкото до тези големите. Ама следващата крачка, мисълта ми е ти де факто не мислиш, че ще стигнем до момента, в който няма нужда от човека. Така ли? Напротив, това е в смисъл напълно разбираш възможно. Логиката? Ако оптимизираш всичко с AI и навсякъде работи AI, кой дава пари в икономиката като консуматор и откъде идват тия пари? Виж сега, в един момент храната ще се произвежда от роботи. Ще имаш фермери, които... Той в момента има много такива заводи. Разбира се, да, обаче в един момент изцяло ще бъде това. Те пак ще са собственост на някакви хора, но въпросът е, че храната ще се произвежда от роботи, енергията ще се произвежда от роботи, извличането на всякакви метали и тежки неща, които са вредни, ще бъде роботизирано. Абсолютно всичко нещо, абсолютно целият процес ще зависи от роботите. Съответно, да, ние ще спрем да изпълняваме такива функции, но аз не мисля, че това ще ни обезмисли. Не мисля, че това... В смисъл, има вариант, в който има много филми, в които бъдещето го представят като хората са супер мизерни, супер бедни, защото те няма какво да правят. Те просто се раждат в този свят, в който няма какво да правят и единственият ресурс, който могат да получат е да работиш за някаква корпорация, обаче не може всеки да работи за тази корпорация и всеки трябва да намери някакъв начин да оцелее. Примерно Cyberpunk, тази концепция на играта е точно такъв. Но т.е. ще има много, много бедни, много мизерни хора, които няма да могат да изпълнят. Това е един вариант. Нека другия вариант е... давай, кажи другия. Много набързо. Другия вариант е да създадем система, в която това всъщност не е капиталистически модел, а е по-скоро нещо като не бих казал, бих го нарекал социализъм. Много висша форма на социализъм. Сега, моето не идва от филми, даже обратно аз се опитах да разсъждавам много често и тук не казвам, че съм прав. Това е някакво мое мнение, нали, просто. Казвам го, защото значи на всяка седмица комуникирам както и с активни клиенти, нали, бизнеси, така и с нови. Както и от някакви евенти, следя някакви други неща също, влизам на вебинари. Това е едно от нещо, което ги интересува. Кое? Автоматизация максимално до оптимизиране на разхода, на бюджета, впрочем, едно от най-опасните неща там е не само, че ти оптимизираш и сега не искам да звуча като икономист, тук се едно, аз точно в полза на хората го казвам. С цел да се внимава, защото те искат да изкарат човешки елементи с цел. Да, не само, че ти оптимизираш бюджета. В действителност това нещо е по-добро от 90% от хората. Има 10% хора, примерно аз съм в сейлс.
Значи най-добър съм в селс, в продажбите. Тренирам екипи. Има ботове, които са тъпи. Значи този AI бот комуникира с теб. На мен и на някои други хора звучи ужасно. Елементарно е, много праволинейно и звучи по-добре от 90% от хората в продажби. Аз те слушам. Представи си след 1-2 години точно какво се случва. Сега, това е много елементарен пример. Нали? Много елементарен пример. Ако вземем всяка друга една индустрия, не само, че може да оптимизираш бюджета максимално, но и получаваш много по-високо качество работа като цяло. И това е смисъл. Ако това не ти е достатъчно да разбереш на къде отиват нещата, ще ти кажа и друго. То е доказано, че в определен вид структура няма нужда от хора. Задавам ти два въпроса. Слушай следното. Коя е доказано по принцип най-добрата държава за живот в света? В смисъл, за повечето хора. Тук не говорим за точни статистики, но повече хора бих казали САЩ. Аз знам, че ти ще гледаш статистики от сорта на Nordics. Не, изобщо даже аз гледам Холандия, чисто... или... Аз си го... Не. Ти гледаш по твои параметри? Да, по мои параметри. Окей, да го остане това. Повечето хора ще кажат САЩ. Аз си представям, примерно, Южна Италия или нещо такова. Супер, да, окей. Аз гледам, сега тук говорим като opportunity. Шанс да израстеш, шанс да, защото мога да отидеш наистина, това особено в България, повечето бих казали САЩ, и си е доказано, в смисъл наистина можеш да отидеш с 0 лева и да изведеш цял един бизнес и станеш мултимилиардер. Какво говориш, смисъл? Това е повече от ясно. Точно това е преди. Сега, един вид там имаш структура, което е супер. Да. На държава, която наистина ти отиваш, скъсваш си задника, работиш, правиш нещо. Коя е държавата с най-голям хоумлес рейт? САЩ. Имат социални политики, които са толкова тъпи, толкова са малумни, че човек, то е единственият начин това нещо да бъде реалност е, ако целенасочено се опитва да постигне такъв резултат. Обаче, дали е целенасочено или не, абсолютно те имат най-високия homeless, само да ме поправиш на български, извинявам се. Бездомни. Така, бездомен рейт, нали, брой бездомници. На процент на население, на процент населението, да. Това са реални хора в днешно време без AI, които много от тях са мигранти. Да. Те са отишли, има и американци, аз гледам там видеа от разни. И то са по големи градове. И те са се опитали се да направят нещо, работили са. Той е бил уволнен от работата си по време на той е огромен ръст инфлация, на сметки, на наем и на какво ли не още. И хората седат на улицата по 1-2-3 години и не могат дори да си изкарат документи за нещо. Много, разбираш ли? Да, знам, аз съм бил бездомен, знам как е. Да, въпросът е, че... Това там е без AI, брат, разбираш ли? Въпросът е, че повечето хора, които са там, това не е тяхната история. Повечето хора, които са бездомни, са се завлякли по някакъв много къв път. Чакай. Въпросът е следното. Да, така е. Въпросът е следното. Проблема на това, за което говориш, е, че имаше един човек, не си спомням как се казва, който каза следното нещо и е прав според мен. Значи резултата от това, което ние виждаме в Америка, е резултат от много лоши политики. Много лоши политики, които са нелогични, които много лесно могат да бъдат върнати обратно в пътя, в който трябва да бъдат. И съответно, ако с политики сме стигнали до този път, с политики можем да постигнем и други резултати. И това е така, защото прямо в Калифорния, там където е дъното на дъното, въпреки че нали, има така висока репутация, в момента това е най-смотания щат от всичките. Това е щата с най-висок процент хора напускащи местообитанието си и се местят в други щати да живеят. Да, всички нормални хора отиват масово напускат или са напуснали последните години и тази тенденция ще продължава, защото там има адски много бездомници, оформят се цели гета. В момента могат да оберат и няма да дойде полиция. Те се стрелят всеки ден по улицата там и няма смисъл, скандално е. Аз мога да взема пак твоите думи. Ти казваш политики са. Okay. Политики са, да. Да, окей, Значи имаш първо, можем да вземем също на един от миналите епизоди, говорихме за това как ние вървиме и в посока, в която ще има глобални политики. И си има даже от някои такива организации.
И даже много държави са подписали, 190 държави са подписали, има определено такова четиво, може да видите при определен глобален, нали, проблем и пандемия, как те си дават правата и вече... Това за WHO, да. Така и те взимат, те ти казват какво правиш и това си е подписано и е подписано от 190 държави и така нататък. Не се притесняй. Но мисълта ми е следната. Де факто имаш политики в една държава, може и да е на глобален мащаб, които гласат какво? Ако си под тази летва, която дори в момента да е ниска, ти почти няма шанс. Mm-hmm. И там, окей, приемам пак това, което казваш. Отиват наркомани. Окей, пак има много, които не са, казвам ти, това не са просто хора. Той отишъл, той няма семейство, има хора, които имат просто много крайен семейен живот, той е в каравана, опитва се да оцелее. Не е просто смисъл това, че човека е наркоман, той не се роди, днеска ще съм наркоман. Той идва от други фактори, които са го сложили в тази позиция. Това се опитвах да кажа, тия фактори са чисто политически. Обаче, слушай, чакай са. Значи, те са много често и политически, и икономически. Взимаме ги двете и създават една летва за тия хора. Те са свързани. Какво прави AI-а в допълнение също явно с правителства, които ти слагат летви, които биха те изключили въобще от обществото. Дига тази летва. И ако тази летва се дигне достатъчно високо... По какъв начин я вдига? Ти си безполезен, бе, човек. Аз смятам, че я сваля тази летва, не я вдига. Защото мога да го използваш ли? Да. Ама ти, аз за какво те нямам те... Аз теб ще те наема да го използваш. Нещо, ти имаш достъп до AI. Чакай, съгласен съм. Първо, аз ще достигна от тази тема. И това ще го обясня, но да си довърши темата. Дига се тази летва, по-голяма част от хората няма нужда от тях. Не е нужда да продължавам натам, надявам се няма да се случи, защото това също идва и както ти казва от политики. Политиките от кой идват? От правителства. Имаш ли доверие на правителството? Окей, имаш. Да кажем, че нямаш, може би тогава не трябва да отиваме в тази посока. Никога не трябва да имаш доверие на политиката. Винаги трябва да се поставя под критика. Да, сега ще ти довърша и твоята мисъл също, защото съм получавал сходни въпроси, примерно за продажби и маркетинг. Нали? Като мене някоя фирма да изградим екип или пък маркетинг. Сега ще питаш. И фирмата казва също като тебе. Ти го направи това, ти го направи това, дай тук да направим. Те имат някакъв продукт, примерно. Нали, добре ли се чувам, че микрофонът нон-стоп пада? Писна ми от тази стойка. Важното е, че аз те чувам. Да. Така. Много, особено в IT сферата фирми, защото това са най-големия процент клиенти. Като цяло в B2B много често. Нали, всеки иска да е в IT нещо там и след години да може да си лежиш и то само да си... Да, и то си върти, нали, там саса и така. И хората, нали, много от тях, защото все пак хора управляват този бизнес. Да. Добре, защо това? Защо онова? Ти направи това, тук да... И много често става въпрос, нали, за продажа и маркетинг. Как да се направи този маркетинг така, че магически той да изкърти направо тук да вземем всичките клиенти и така. Не е алчност, не, просто е продадена една идея. Просто чуеш се на ми. Пада ми постоянно пред главата това нещо. Няма страшно, какво? И? Какво смееш ти? Що смееш? Няма да се смееш. Няма да ми се смееш. Не ми се смейте. И много голяма част от дори фирми, които са, бих казал, на 5-10 години, нали, има причина. Сега ако си фирма 5-10 години, нали, имаш някакви трудности, наверное трябва да преразгледаш много неща. Но все още разсъждават като малко 2010-2012 до 2015 година, сега намираш магическата точка, където нещо се случва и там влизаш и ставаш милионер. В днешно време всичко съществува. Да. Аз това казвам, защото твой въпрос е, защо не го създадеш. В днешно време всичко съществува. И ако има нещо, което не съществува, съгласен съм с това, което казваш, но аз и ти, или да кажем аз, нямам достъп до инвеститори, които ще ми дадат милиони. Чакай малко. Тук говорим за нива. Значи, първият, който би могъл да достигне, не че не можеш. Има определен вид фирми, фондове, инвеститори, индивидуални, които имат вече комуникация там. Може да успееш. Аз и ти ще успеем. Окей. Твой въпрос обаче отива към обществото, не към мен и тебе. Аз ти ще успеем, ще измислим, ще намерим инвеститори. Ама не първо нормалният човек, кой ще тръгне да се занимава да изгражда AI, който да използва и да го наемеш? Това, което се опитвам да ти кажа, че не всеки трябва да създаде топ идеята, от която да стане мултимилионер. Аз не говоря за това. Ние визираме Става просто, че ти можеш да използваш този инструмент, който според мен сваля летвата, не сменям темата, според мен сваля летвата, не я вдига, защото ти можеш да използваш този инструмент, за да, примерно, да създаваш някакъв
Дали ще е дигитален контент, дали ще е физически контент, може някой да създаде инструмент, който да ти, примерно ти да имаш занаят в дърводелството или нещо подобно и ти вече имаш достъп до много по-автоматизиран процес, който да ти улесни работата и ти да увеличиш капацитета на производството си с по-малко разходи, по-малко такова. И това е приложимо за много различни неща. Това нещо, сега ще кажа, окей, да приемем следното. В началото сваля летвата, но после я дига експоненшали. То става един удар от земята и изкача нагоре, защото после това нещо трябва да отиде при консуматор и при workforce. Workforce изчезва. Искаш да ми кажеш, че всеки ден ще е фрилансър милионер ли? Според мен няма да изчезне, защото хората, които имат бизнеси, сега ще ти казвам директно, хората, които имат бизнеси, в крайна сметка ние започнахме разговора около това, че B2B, независимо дали е B2C или B2B, винаги епицентър е крайният потребител, защото икономиката се върти около това, кой дава парите. Ти трябва целият бизнес е ти да преместиш парите от джоба на клиента в твоя джоб. И ако приемам, че този модел продължи да бъде същия и напред в бъдещето и в близко и далечно, това означава, че ние трябва така да направим системата, че все пак да има пари в джоба на потребителя. За да има пари на джоба на потребителя, той трябва да е част от този процес, той трябва да е част от тази система. И според мен ние вървим точно в такава посока. Според мен не вървим в посока, в която ние изолираме хората максимално. Според мен в началото ще има много хора. Дам ти директен пример. Сега искам да ти кажа следното нещо, защото до голяма степен си прав. В момента ние се намираме в зората на изкуствения интелект и има изключително много хора, които първоначалната им инстинктивна идея е страхотно, дай да го използваме максимално, да си оптимизираме разходите, да изолираме ненужните хора и да печелиме много хора, да печелиме много пари с малко харчове. Примерно бях на конференция преди една година почти, малко по-малко, в Инфосек, в някъде на морето беше, не помня къде беше. И това е най-голямата конференция за киберсигурност и технология на Балканите и там имаше страшно много корпорации и компании, които си презентираха идеите. Имаше един панел от около 12 човека, които бяха репрезентатив на различни компании и държавни постове, имаше министри и така нататък. И главната тема беше изкуственият интелект. И абсолютно всички, буквално абсолютно всички от тях казваха точно това, което ти казваш общо взето, как ние трябва максимално да използваме изкуствения интелект, за да оптимизираме работите, за да оптимизираме процесите и така нататък. Обаче това в превод означава ние да използваме по-малко човешки ресурси, повече изкуствен интелект. И аз взех микрофона и зададох се на един въпрос. По-скоро това не беше точно въпрос, беше по-скоро стейтмент под формата на въпроси. И попитах, не мислите ли, че вместо да се чудим как да използваме изкуствен интелект, за да елиминираме човешкия фактор в работната среда, не мислите ли, че ние също трябва да използваме изкуствен интелект, за да съпортваме човешкия фактор в работната среда и да го аугментираме? И всички тогава зацепиха колко са тъпи човек. В смисъл, аз го видях в очите на всеки един човек, че те гледат на изкуствен интелект като на средство. Обаче... Чакай само един момент. Като на средство за изкарване на хората. Пък аз им давах алтернативна гледна точка. И всички в този момент си казаха, да, наистина. И понеже това беше пред много голяма публика, и цялата публика, аз усетих, че абсолютно цялата публика с периферията си виждах, всички правиха така, като го задавах. Това въпрос едно им улекна, че някой го каза това нещо. Да, защото те са workforce, брат. Точно така. Има workforce. Ама това ти казвам... ти си визирал въпроса към собствениците, брат, да, които разсъждават по начина, по който аз ти казвам. Обаче... Аз не разсъждавам като тях, но те трябва да разсъждават. Обаче това, което се опитвам да ти кажа, защото не съм стигнал до края, това, което се опитвам да ти кажа, е, че ние се намираме в зората на изкуствения интелект и много хора ще разсъждават по този начин. Обаче това е напълно нормално и в процеса, според мен абсолютно всички, които имат такова в главата, ще стигнат до същото заключение, не като тях, а като нас, че всъщност правилният начин да се справим с тази технология, не да се справим да оптимизираме тази технология, да я интегрираме по такъв начин, че тя да ни аугментира, а не да ни изолира. Защото системата, в която работим, ще се разпадне и ще живеем в някаква дистопия. И според мен
Това нещо е част от процеса на осъзнаването. Но веднага ще ти кажа, защо аз съм напълно съгласен и се надявам това да е така, защото по един или друг начин, нали, това е така розовата страна на нещата, към която аз така като работя и дойда на тази тема и аз това мисля. Но давам ти пример веднага, защо според мен това няма да се случи. Китай може ли да съществува без да изнася извън Китай? Дали може да съществува? Да, като система. Какво да изнася? Те изнасят за цял свят. Те са съществували. Произвеждат. Те са съществували преди да го изнасят, просто са били страшно бедни и мизерни. Окей, много интересно. И сега, ако замениш просто хората в Китай с AI и го сложиш на глобален мащаб, окей, дам го като пример. Може ли в момента просто да затвориш Китай и хората да са окей и да имат вътрешна икономика? Ще съществуват ли по начина или ще са бедни както преди? Мизерни. Аз не мисля, че... Аз смятам, не, в смисъл, какво мислиш, да или не? Аз смятам, че цените на стоките ще паднат изключително много, защото няма да бъде само Китай, който... Не, аз ти говоря за Китай като аналог за света. Да, и какво? Обяснявам, че ако оптимизираш всичко до такава степен с AI, по какъв начин ти казваш? Единствен начин е, ако живеем ние извън Земята. Ако цял свят така работи, ние трябва да живеем извън Земята, да покоряваме другите вселени или нещо. Което ще се случи неминуемо. Окей, както кажеш, няма да се случи най-вероятно това столетие. Ще се случи. Въпрос е, окей, хубаво, брат. В смисъл, това е съвсем... Въпросът е, че Китай е, ако наистина се вгледаш, е реално доказателство за това, което ти обяснявам, че Китай сам по себе си, ако ние не съществуваме като държави извън него, той няма да има тази структура вътрешна. И ако сложиш тази структура по този начин, за такава продукция и автоматизация, за каквато говориш, за AI в цял свят, целият свят не може да съществува без да има нещо извън света. Разбираш ли? Не съм съгласен. Не съм съгласен, брат. Как то е логично? Логично е до Защо не си съгласен? Не съм съгласен, защото смятам, че света просто ще се глобализира още повече и тези стоки и тази продукция реално няма да й се вдига цената, ще пада цената. Брат, и обмена на стоки от държава към държава може да стане... тук говорим за хората, бе. Какво ме интересуват стоките? То има значение, защото това означава, че ти като човек можеш да си позволиш много повече. Стига говори глупости. Ти колко пъти си ходил, брат, да си оправиш документите тук в цялата бюрокрация и ми звъниш и ми кажеш, тия ще ги избия, тия ги мраза. Да. И сам си казва, че тия хора няма да имат работа после. Дано. В корпорациите знаеш колко такива хора има? Знаеш и в малкия бизнес половината какви са? Знаеш и в фантастика? Много по-малко. Чакай малко, брат. Дори да са 30%, брат. 30% на глобален мащаб, знаеш ли какво е? Това са хора. Брат, аз не мисля, това са хора. Виж са, те хора със сигурност... Какво? Ще ходят да правят AI като тебе? Разбираш ли те ще използват AI. Какво? Що говориш така? Как така? Защо не можеш да зададеш въпрос ли? Какво? Брат, тия хора в днешно време дори с това, което до сега е имало, не го използват. Разбира се, че защо говориш? Той не мислиш ли... Максимално може би ще се използва за техния комфорт. Добре, беше им своем по един чип, ще ги вдигнем на малко. Ама ти се смееш, ти разбираш какви глупости говориш. Ти разбираш какъв голям процент от хората няма да има смисъл. Дори тия, които са надвали така, това са хората, които те отделят 2-3 дена от седмицата си или от месеца да създадат PDF, да направят PDF, да напишат PDF. Аз смятам, че конкуренцията за работна ръка ще се вдигне, обаче в същото време ще се отворят много по-технологични професии и нуждата от хора ще се... Технологични процеси, нали? Брат, ти миналия ми прати шорт, в който са пуснали AI, който кодира и ти сам си кодирал с AI, брат. Не бе, така е, да. За какви процеси говориш? Ама ти какво си мислиш, че той AI от само себе си се е пръкнал? Да, бе, ясно, че много по-малко хора могат да се оправят с него, отколкото е нужно. Разбираш ли? Да, обаче AI-а, аз това ти казвам, виж сега, това, което ти казах от деве, е, че ще има милиони AI-ове, модели, които ще се използват в определени... Ще е милиони хора за всеки един, който си го използва. Той трябва да бъде създаден. Да, окей. И какво? Това нещо трябва да се поддържа. И аз и сега имаме бизнес и тук взимам един AI, ама знаеш какво? Който може да кодира, който ще ми води киберсигурност, който може да ми оптимизира маркетинга и стратегията за продажби. Коце,
вземи тази част от тея, която занимава с киберсигурност. Руми, ти ако можеш да вземи маркетинга, Йоанче, вземи ти тук тази с продажбите, в смисъл той е един и същия. Вземи ти тази с продажбите. Не е един и същи. Не е един и същи. Дори да са различни. Разбираш ли ми логиката? Не е дори да са различни, има голяма разлика. Чакай. Защото са създадени от различни хора, имат различно приложение. Така, обаче това дори да е в тази година така. Окей? Да. След време няма... ние говорим след време, нали така? Това се опитам да ти обясня. Ако до този момент, в който по този начин навлезе AI-а, той няма да влезе по този начин. Имаш контрол или финанси да го използваш за себе си. Окей. Да, ще имаш нужда от тези хора. Да, точно така. Руми, в днешно време по-голямата част от хората дори не знаят защо си купуват жилище на ипотека, бе, брат. Защо говориш глупости? Те са, слушай за малко, преди 2-3 години имотите бяха с 150% отдолу. Добре, имаме притеснение, че има катарзис. Извинявай, аз много добре те разбрах, искам и те прекъсвам, защото те разбрах перфектно. Кое разбра? За това, че ще има катарзис в обществото, че ще има един голям процент от хора, голям процент от хора, които ще претърпят някакъв катарзис, който ще ги изолира до известна степен от прогресията на цивилизацията. Брат, баба ти използва ли тъчскрин, извиня? Обаче, баба ми обаче държавата я изхранва. Така, да, не е ли така? И това е хубаво. Брат, това е тебе да те изхранва държавата, как ще? Ти като си пенсионер, който те изхранва. Не бе, по принцип ти давам просто като пример, че минава време и... Въпросът е следния. Това, което искам да кажа е следния. Примерно, във всяка една голяма иновация, която дизръптва някакъв сегмент от пазара, в случая ще бъде дизръпнат целия свят, но когато се дизръптва някакъв сегмент от пазара, има един процес на катарзис, където хората не знаят къде се намират, обаче после някои от тях успяват, някои от тях не успяват. Наистина няма да е лесно, със сигурност ще има един такъв процес, който ще е от подобен тип, но може да бъде смекчен и може да бъде минимизиран, ако мислим в посока, защото ние знаем и имаме предишен опит, виждали сме какво става, когато примерно са навлезли колите и са излезли конете. Трябва да... Не, смисъл... Всеки един е яздил по един кон и днеска всеки един кара по една кола. Не мога да сравняваш това. Не, става просто, че тогава много стотици хиляди, милиони хора по света са си загубили работата и е трябвало... Това е някакъв вид катарзис, брат. Разбираш ли? Аналогията е... Кой си изгубил работата? Как? Кой? Ти знаеш в индустриализацията. Ти знаеш ли колко хора, брат, фермери, които са използвали коне, коняри, които са подковавали, ветеринари, които са грижили, стейбълс, които са поддържали конете в не може да го сравняваш, брат. Пак ти казвам, един AGI може да изпълни 10 такива... Не, аналогията е добра, защото ти имаш една професия, която е заменена или изчезва тотално и тия хора, които са си прекарали половината живот или целия живот в използване или в прехранване с тази професия, вече нямат. Казвам ти защо не мога да сравниш. Впрочем, много ми хареса разговора. Казвам ти защо не мога да сравниш, защото е сега. Примерно, давам пример, след 5 или 10 години аз мога да взема един монитор и да си говоря с тебе и да кажа то AI, че се казва Коце и да си водя този подкаст. Води си, не може да разбираш ли? Спира, и какво? Не мога ми го сравниш с изчезване на професия. Аз нямам преди това. Аз казвам, че може не само, че изчезва професията. Изчезва нуждата не от един човек и не от една професия, а от 10. Не, те изчезват не от 10. И аз ти разбирам логиката. Ти разбирам логиката, в която ти кажа, защото аз искам също да го кажа и да случи това. В която, окей, тия хора изчезват, те се намират път, има начин по който те са полезни, работят, нали, изграждат, може би, някакъв вид методика, как ще се работи с друг вид AI, примерно от към консуматора. Фактът е, че повече няма го направят. В днешно време, аз това иска да дам като пример с ипотеката. Защо го дам? Слушай, това е малко далечно звучи, ама ти... Не казвам. За да ме разберат, защото не си довърших примера с ипотеката. В днешно време, ето преди 2-3, може би ще продължа да скачат имотите. Но аз при положение, че знам, че този имот, който сега бих купил за 350 хиляди евро, е бил 150 хиляди евро. Ще се чувствам за тия 3 години като абсолютен идиот. Въпреки това, множество хора взимат ипотека, която е скандално голяма. 60 години ще изплащат. Не бе, той е, ако е 350 хиляди, той е 600 хиляди ще изплати. И това е, нали,
Извинявам се, ако обиждам някой, но просто, защото пак може пък и да съм Не, грешка. повече Може плати, аз да съм защото идиот. ако жилището е толкова и ти взимаш на ипотека, ти имаш също там... Имаш всичко. Имаш 4% отгоре. Мисълта ми е не само, че им се продава идеята като медиа и маркетинг в момента и от банката допълнително, че е добра идея, че те носят скача и такова, но и се продава идея, че то кредит ще стои същия, че имота ще еди какво си, че няма да има икономически проблеми, че знаеш, че явно този човек ще има работа 60 години. Вчера Сарийски А той каза, няма да има. Сарийски вчера каза, че в момента, заради инфлацията, около 30%, това са 3 от 10 човека, които имат дълг, губят жилищата си, защото не могат да си ги изплащат. Нищо ново, то 2008, добро това означава, че нали, все пак сега, ако искаш ефтино жилище, може да си закупиш жилище от някой, който си е загубил жилище. Въпросът е следния. Ние говорим за това как не само като, защото ти говориш за нещо, което изисква работа, организация, оригиналност, постоянство, дисциплина, ресърч и така нататък. Има хора, които го не правят. Не, смисъл има сигурност. Това е. Живота не е честен, съжалявам. Въпросът е, че в днешно време, нали, това ти е една такава генерализация, защото това е огромна група от обществото. Взема ипотеки, купува жилище и е нормално, защото искаш да имаш семейство и баба ти е казала и майка ти трябва да купиш къща, купува или пък апартамент. Не ме прекъси за малко. Слушай, въпросът е следния. Дори когато те взимат ипотека, се прави много малко ресърч. И питаш бабата, питаш майката, питаш банката. Какво ще ти каже? Твой приятел, който той вече се е вътрил, той няма ти каже да е вътрих се, купува и ти. Нали? Да? И какво? И ти отидеш, и това ти е достатъчно ресърч, достатъчно проучване, за да вземеш ти решение за теб, за твоята жена и деца, да вземеш ипотека 350 хиляди евро, да платиш 600 хиляди, разбира се, между 30 години и нагоре. С риск дали нещо ще стане или нали? Това ти е достатъчно. И ти ми говориш, че хората като... Защото добре. Това е икономика. Ти ми каза, че те трябва да седнат да разберат как да направят мини бизнес с AI, когато AI го замени. Ти луд ли си? Не, от техните деца ще успеят. Това се опитвам да ти кажа, че тези хора ще претърпят катарзис. Но... Той има много катарзис. Младите... Аз това ти визирах под хомлес епидемията в САЩ като катарзис. Катарзис, те са на улицата и не мърдат от улицата, брат. Те са в катарзис тия. Те са под катарзис. Обаче техният катарзис е продукт на политики. На неадекватни политики. Значи ще си на улицата, ти там и ще си кажеш, Дева, ние като бяхме с тебе на улицата в Париж, си казахме, Дева и политиката, да си спим на улицата. Не, това не беше политика. Извинявай. Ама това не беше политика. Окей, като сме работили в някакви държавни... прости ми, не съм работил в държавни. В складове. Дева и политиката, държавата ми е виновна, ще работя склад цял живот. В нито един момент съм си го казал. Окей. Много интересно. Значи политиката не те е спряла, така ли да разбирам? Не ме е спряла. Окей. В депресия бил ли си? Каква депресия? И аз съм бил, ти си бил в депресия. Някакво те питам. Това е риторичен въпрос. Всеки бил в депресия. Всеки е имал тежък период в живота. Защо толкова много хора се задържат в този период? Защо толкова много хора имат нужда от помощ? Защо толкова много хора даже обичат просто да вентват? Защо търсят психиатър? Защо търсят помощ от другар или познат? Защото са в катарзис. Обаче колко голям процент от тях се измъкват от катарзис, както ти казваш, от тази трудност в живота? Колко голям процент още на 20, 30, нещо 40 години те си стягат живота? Ти шегуваш ли се? Повечето, да. Що говориш така? Защото е така. Виж какво? Това, че някой е взел ипотека и си е взел кредит за кола и си е взел още 2-3 потребителски кредитна карта, не означава, че си оприл живота. Много бързо след няколко години ще разбереш колко му оправен живота. Защо така говориш? Не, ти ги свържеш двете неща, аз не ги свързвам. Аз генерализирам, аз няма как да не го свържа. Това е генерализацията. Ама ти ме питаш... Добре. Ти ми визираш, аз просто се опитам да ти опиша менталитета, но на голяма част от обществото, не че ние сме перфектни, но просто менталитета е консуматорски. Ти казваш как... Навсякъде по цял свят. Да, и той е консуматорски, защото човек е работник. Ти голям процент, ако ти си станал първи собственик, не консуматорски, се казва, няма да има цивилизация. Да, както се казва ентрепренуър, нали? Ако ти станал първи собственик на бизнес, имаш стартъп или нещо, най-вероятно ти не разсъждаваш или поне до определена степен не разсъждаваш като консуматор. Ти искаш да произвеждаш. Ти искаш да се здобиеш с благата, които консуматорите ти дават. Което си е нормално. Така е, ти казваш, така е построен света. Той света е построен върху такива, върху тази методика и тази логика. На времето са били роби буквално. До голяма степен... Ние днес сме роби на парите, на финансовата си. Ти си роб. Ти трябва да работиш. В гората няма отидеш при мечките със сигурност.
Въпросът това че... не бих казал, че е робство, но... Ама ти казваш, че това, което ще спаси хората, когато AI навлезе изцяло в работната класа и в бизнеса, че всичките де-факто би трябвало да имат някакъв entrepreneurial mindset. Да. Което... Ти, тук съм съгласен, ако казваш, че те трябва да имат. Да. Но не съм съгласен, ако ми кажеш, че те ще го имат. Мен какво ме бърка? Те имат възможността, имат свободата. Те имат свободата да го ти до сега спореше и казваше, то това няма да се случи, защото те ще си го използват те могат да го използват. Ма чакай, това са две различни неща. Те могат или те ще го използват, са две различни неща. Значи ще отидат и ще бъдат бездомни и няма да го използват. Това ли ми кажеш? Ми дали ще са на помощи? Те могат всички да са на помощи. Въпросът е, ти може или то да не е точно на живото поддържащи системи. Ти можеш да кажеш... също не е живота, това е ужасно. Ама защо ти казваш, ти го приемаш като това е нещо, което ще се случи със сигурност. Ма то в момента е такъв света, бе, брат. Защо говориш така? Ти в момента ти си бил работник, аз съм бил работник. Ти можеш да избереш, си работник много без ниско мнение за хората. Окей. Добре, съжалявам. Аз не смятам, че е така. Аз смятам, че хората, не хората, които са в момента, а хората като хора, като човешки създания, са изключително адаптивни. Okay. И това е причината да сме оцеляли толкова дълго време. И смятам, че ще намерим начин да се адаптираме към промените и да намерим път към как го кажа, съвместно съществуване с тази нова технология. Това е. Не смятам, че ще има катарзи, смятам, че ще има проблеми, но смятам и, че ще намерим решение на тия проблеми. И има решение на тия проблеми. И някои от тях са политически решения, някои от тях са социални решения, някои от тях са майндсет решения и няма едно решение за целия проблем, защото има различни аспекти, които се засягат като проблем. В смисъл има различни проблеми, които... Тук много общи приказки в момента влезнат. Ама то е така. Кое не е така? Кажи ми, че не е така. Аз пак ти задавам и ти много смисъл, тази фраза, че имам ниско мнение към хората, аз нямам ниско мнение, аз буквално отивам и работя с хора и се стремя доколкото е възможно да ги обуча на всичко, което е нужно, те за да могат да преуспеят не само като примерно в бизнеса с продажби, но и ние буквално говорим за това те как трябва да си изградят бизнес. Как това да изграждам майндсет, обаче слушай, защото ти ми кажеш някои неща, които ти дори нямаш доказателство за това, разбираш ли? Ти нямаш също доказателство за кое? Че всички хора са такива. И че точно че всички хора са такива, брат. Аз ти казвам, че ти в момента, ти като човек, ако имаш работник, който работи за теб, той най-вероятно няма майндсета, за който ти говориш. Разбираш ли? Аз ако отида и работя с екип и видя в екипа 35, слушай, и видя в екипа до сега, не ми се е случило, аз съм натренал, примерно да кажем 100 екипа. 30 и нещо, 31 и 2 и нагоре. Човек, който е в продажбите, аз го питам от колко време си в продажби, той ми каза 10 години или 5 години. На тези години. Един до сега не съм видял, който да става. Добре, да е професионалист и да може да продава и не само това. Още нещо. Да има нуждата вътрешна да се учи, да има желанието да се изгради, да е отворен към критика, да работи, защото да кажем, окей, не е отворен към критика, не иска да се изгражда, не иска да се учи, може би явно е перфектен. Не е перфектен, няма резултати. Това е в продажбите. Комуникирам с екипи от маркетинг, същото. Комуникирам с девелопери. Буквално, защо ти си в тази среда? Ти защо имаш един синьор и няколко джуниори и мидери? Защо не имаш само синьори? Аз ще няма само синьори. Само синьори ще не имаш. Ще се оправите със сигурност. Никой няма да ви създава проблеми във фирмата, да знаеш. Не става въпрос за това. Да. Okay. Винаги ще има проблеми. Въпросът е, естеството на проблемите са различни и могат да бъдат по-очаквани. Както и да е, въпросът е следния. Аз за това всички говоря фирми наемат за по един синьор на екип, за да може синьора да стои с фирмата ти. Има много добри примери американски компании, които наемат само единствено синьори. Нека да не влизаме там. Искам само да кажа нещо. За това говоря за адаптивност. Какво е адаптивност? Ние се адаптираме към промени. Това означава, че ние не сме вече човека, който трябва да бъдем, но ние сме принудени да
от някаква заплаха или от някаква промяна социологическа или каквато и да е, ние сме принудени да се адаптираме към някакви промени, за да можем да оцелеем. Ако ние не се адаптираме, съжалявам, какво те хората, хората, бе, брат. Ние дори не спорим, ние сме на абсолютно едно и също мнение с теб, ти просто не спираш да обсъждаш някаква супер позитивна гледна точка. Ако говорим за адаптивност, тук в България колко човека изграждат бизнес като мен и тебе и колко са мафиоти? Много хора. Верно, а колко човека в момента си правят схеми? Колко човека, даже не е нужда да са мафиоти. Ти преди един същи механик ли ходиш с колата, с която само се оплакваш, бе, брат? Дори да е механик, той гледа ти мине тънко. На двама. Що на двама? Що не ходиш на един? Защото един е бояджия. Ама и механик. Добре, разбираш ми лойка. Що не ходиш в Silver Star? Що не отидеш в Silver Star? Защо не? Аз мисля, че там съм бил. Отиди там, отиди в това. Разбираш ли? Защо навсякъде? Защото ти говориш за адаптивност, обаче има адаптивност, която е окей, видял съм, че по този начин не става, искам да се изграда, искам да се науча, искам да съм по-полезен, искам да реално да съм полезен, защото и на хората, за да може аз явно да получа повече обратно. Това съм го чул от много хора. Много хора се адаптират на гърба на други хора също. Значи това също е вид адаптивност, окей? Това също е вид адаптивност. Разбира се. Други хора се адаптират, и това е най-големия процент, за който аз говоря, към толерантност. Той си покачва нивата на толеранс, той си покачва нивата на адаптивност към неговата околна среда, без да променя себе си. Той просто се адаптира като толеранс и си казва, окей, явно в момента просто тук седя в будили, ще свикна. Разбираш ли? Ти кажеш, че в смисъл, ти слагаш адаптивност, ти слагаш... защото ти в твоята глава адаптивност е синоним с промяна. А това не е така. Има адаптивност, има и промяна. Има хора, които са силно адаптивни и не се променя нищо при тях. Той просто, с каквото и да го сблъскаш, каквото и да случи, той така живее, дори да е на улицата. Ма те и сега са такава. Значи си на моето мнение! Ти значи си на моето мнение! Брат, искам да ти кажа, че не ти е нужен изкуствен интелект за тези хора и това не смятам, че са масата хора. Аз казах! Ама не са... Ти отли си! Ма защо реагираш така? Първото, което е, това не са масата хора. Окей, това не са масата хора, да. Второто, което е, винаги ще ги има тия хора. Третото, което е, ти не можеш да ги спасиш тия хора, разбираш? Ти не можеш да ги спасиш тия хора. И дали ще е изкуствен интелект или... Какво искаш да кажеш? Кои почти всички? Чакай. Това, което казваш, ако си прав, нямаше да има икономика. Това е буквално индустриализацията. Това са всичките, абсолютно всичките заводи, всичкото производство, всичката дистрибуция, всичката логистика е на тези хора, които са прекрасни хора. Аз точно това казвам, че не е лошо и че тия хора няма да имат работа. Аз казвам, че не е лошо и те няма да имат работа, брат. Брат, ще се създаде работа, бе, как ти кажа. И другото нещо, което ти казах, това, което ти не можеш да разбереш, явно не ме слушаш, мислиш за това какво искаш да кажеш, докато аз говоря, е, че окей, някакъв процент от тези хора ще претърпят катарзис, някои ще се справят, други няма да се справят, някои ще намерят работа, която е различна от това, което правят в момента, някои няма да успеят. Ще има такъв катарзис, ще има такъв процес. Въпросът е, че... Чакай, какъв процент ще преминат към това да имат работа? Няма как да ти кажа, аз не знам. Това е спора. Това е спора. Какъв процент според тебе ще имат работа? Въпросът е, че ти не можеш също да кажеш откъде на къде ти ще кажеш. Аз не казвам какво ще се случи. Аз казвам, моето мнение е 65% няма да имат работа от това, което е генералната точка, група от хора. Разбира? Което е... Те дори 10%, те в момента, брат, homeless rate, 10% дори да се качи нагоре, това са милиони. Разбираш ли? Че ще е толкова голям. Добре, колко процент? Ето, кажи. Това е спора. Ти ми кажеш, не мога да... Защото ти, ако не знаеш какво, ще спориш с мене. Ти казваш, че как ще се изгради обществото в това всеки да използва AI и да изгради някакъв мини бизнес, или пък той ще е полезен за бизнес, защото на мен ми е нужен някой да цъка 2 бутона Enter на моя AGI. Което е скандална логика, разбираш ли? И затова те питам, ако ти си толкова уверен, защото ти явно спориш, какъв процент тия хора ще го направят това? А ти защо 10, 90, 20, колко? Не бе, колко процента просто? Добре, добре, кажи колко процента поне. Добре, айде кажи. Добре, според мен първото, което е, не е задължително всички тия хора да си загубят работата, защото ти не знаеш. Ти само спориш с аз да спорим. Не. Ти много
обичаш да говориш все едно, то вече се случи и то е абсолютен факт и то е абсолютно истина. И тази истина е истината, с която аз трябва да съм съгласен. Виж сега, първото, което е това не е истина. То затова е дебат. Окей, ма това не е истина, то не е реалност и това не се е случило. Това Добре, е първото нещо. Нека приемем, че това не е реалност, защото не е. И не е истина, защото не е. И това е... Никой не казва, че е истина. Ние така, за това спорим. сега, може ли да има реалност, в която те хора не си губят работата, защото изкуственият интелект им е улеснил работата, а не ги е заменил? Съществува ли този вариант? Брат, в момента хората си губят работа заради това. В момента аз не мога да те разбера, що говориш глупости, при положение, че ми звънат от време на време някакви индийци, буквално с изграден вече елементарен, и това е най-елементарното ниво на бизнес, за автоматизация на моите видеа, на моите постове, на моя маркетинг, на изграждане на постове. Mm-hmm. Аз не ги приемам. Все още е ниско ниво услугата. Реално влизам вътре на уебсайта. Човека ми показва, имат хиляди клиенти бизнеси, които това е буквално професията на един маркетинг служител. Може и няколко да са. И той е наел, и знаеш ли колко струва? $300 one time, $10 на месец. Добре, аз ти дам плащаш директно няколко хиляди на служител. Не ми говори глупости. Не са глупости. Сега ще ти кажа следното нещо. Моята професия също ще изчезне. Okay? Тя няма да съществува. Така, да, и тя в момента има изкуствен интелект, който е работник, който може да прави това, което аз правя. И струва, колко струваше? $3000 на месец, ако го използваш всеки ден. Не, примерно около $3000 на месец, ако това го използваш всеки ден. Това беше по-скоро за девелоперите там. Не. Това си може един. Това си е точно за security. Така, въпросът е следния. Има някакъв сегмент от хора. Не мога да кажа 60%, 30%. Тези хора, всички хора са засегнати. Разбираш ли, дали ще си програмист. Стой само, че прескачаш. Да вземем твой пример. Значи влизи в детайли, като кажеш нещо. Взимаме го сега, този AI. Вие сте в твоя екип, ако не се лъжа, примерно 7 човека. Там във фирмата ви. Не, много около 50 човека. Още по-добре. 50 човека. Да кажем, че сте просто 10 в твоя екип, там, които правите пен-тестове. Пен-тестове, да. Примерно 10 човека. Не, по-малко. Примерно, окей, този AI може ли в една секунда да извършва някакво действие? Да не кажем множество. Много повече това. Така, окей. Един вид. Да вземем, че просто AI не е по-добър от теб. Нищо, че той може да мисли светкавично бързо. Да вземем, че той просто извършва твоята работа. Той не е по-добър от теб. По-добър. Той просто, няма значение. Да кажем, дори тогава, защото ти сам се затапваш с това. Той дори не се затапвам. Той дори да е колкото тебе. Вие сте 10 човека. Аз ще го пусна да работи колкото теб. На този капацитет. Просто ще е 10 пъти в една секунда, 10 човек като тебе. Да. Другите, да кажем един, ти си професионалиста. Чеквай какво прави. Контролирай, виждай. Другите 9 за какво са ми? Айде да кажем не 9, 2, 3 ще ви задържа. Другите 7 за какво са ми? Брат, аз сам ще си тръгна. Мен не ми е нужно. За какво са ми? Ама защо говориш? Защото това ти обяснявам, брат. Защото ако някой гледа и вижда в момента безизходна ситуация, аз опитвам да кажа, че аз също съм засегнат. Моята професия няма да съществува. Изхода от това е ние или да създадем продукт, някакъв продукт, да влезем в производство. Може да започне с някакъв малък бизнес, може да е софтуерен продукт, защото това е страхотно. Идеята е, окей, изкуственият интелект е заплаха за моята работа, но е възможност за моята свобода, защото аз ще напусна работа или ще бъда изгонен, ще бъда заменен, обаче ще имам достъп до този инструмент, да го използвам и да бъда конкуренция много по-оптимизирана на големи бизнеси. Съгласен съм. И сега ми отговори на въпрос от преди 5 минути. Какъв процент ще направят това? Голям процент от хората, които могат. Защо се държи като политик? Защо не дадеш процент просто? Ами да. Чакай малко. Брат, много ли е трудно да влезнеш и да пишеш на една клавиатура и да задаваш въпроси на един изкуствен интелект? То е елементарно. Кое не можеш да го направиш? Чакай за малко, брат. Брат, аз за това говоря за адаптивност. Аз за това говоря за адаптивност. Процент? Ма слушай са, брат. Кога? За малко. Виж сега, аз говоря за катарзис. Слушай. Когато говоря за катарзис... На миналия епизод имахме... На миналия епизод имахме човек, който беше седнал тук. Да. Говорихме супер добро момче, има бизнес. Да. Така. Той каза, че буквално 95% от работниците са му майки
със семейство или самотни, няма значение. Те са майки, жени, защото просто това е начин на работа, който е по-склонна жена да го прави. Те буквално просто плетат на машина. В смисъл не плетат шият на машина, извинявам се. Впрочем, има закони. Има закони, които защитават. Първо, когато уволняваш хора, много добре знаеш, ако имаш по-голяма и всички нон-стоп уволняват и си плащат глобата и готово. Не се притеснявай. Не става. Работили сме в голяма корпорация тук. Въпросът е... Уволняват и ти дават двете заплати. Не им пука. Не си мисли сега чак толкова. Айде стига са. Това го правят нон-стоп. Има буквално уебсайтове, на които те са длъжни в САЩ дори да упоменат в следващия 6 месеца дали ще уволняват голяма част от хората. Да. Ама даже това е по закон, даже трябва да е публично, но той не е нужда да те уведоми теб. Той може да го направи публично в неговите, как се казваха там, за инвеститорите, нали? Шерходер. Така, но ти не е нужда да знаеш, освен ако не си образован да провиш. Знаеш колко голям процент хората знаят за това? 2%, брат. 2% знаят за този уебсайт. Той е публично и те 2% знаят, че ще ги уволнят. Обаче, какво толкова не може... Ти просто казваш, че тия жени. Аз ти казвам, че... ти каза, че мнението там евентуално ми е ниско за хората. Не ми е ниско мнението. Доста ниско е. Не ми е ниско. Това са жени майки, които те си гледат и им е приоритет на тях, защото все пак живеем в икономика, в която нещата са скъпи. Да си гледат децата. На тях им е приоритет все пак да са добри с мъжа си, най-вероятно да си оправят къща, да помогнат и допълнително дори ходят да шият. Твоята логика е, че сега тези жени ще седнат да кодират с AI, разбираш ли? Не, моята логика е, че тези жени ще могат да използват инструмент, който е в тяхната област, за да работят за себе си. За шиене? Да. Ако това момче, което беше нас гост, чакай, може да тези всичките жени, всяка една жена, ако желая, може ще да вземе... го направи, да. Аз те питам, колко от тия жени, които там шият в момента, ще седнат и ще си кажат, знаеш какво, аз наистина знам и горе-долу разбирам от кодиране, знам как би работил AI, мога да му задам команди. Сега ще седна да гледам. Не става въпрос за кодиране, защото... Добре, не е нужда за кодиране, мога да му задаваш команди. Може да бъде създаден софтуер, който да оптимизира. Значи, ако тези хора са загубили работата си, защото са били заменени, това означава, че съществува инструмент, който е достъпен и за тях. Това означава, че ако те могат да бъдат заменени от този инструмент, това означава, че те могат да използват този инструмент, за да създадат среда, в която те да използват инструмента и да автоматизират този процес. Ти де факто казваш, че целият свят ще стане производители. Ако желаят. И аз те питам какъв процент, пак ти ми избягаш въпроса, защо ми избягаш въпроса толкова време? Всеки човек може да го направи, какво ще рече какъв процент? Защото ти спориш с мен. Ти не можеш, на това, че не си съгласен, че аз смятам, че 65% няма да имат. Как може да кажеш 65%? Окей, аз казвам 100%. Окей, аз казвам 100%. Слушай за малко, спри за малко. Казвам 65% от хората. Аз казвам 100%. Спри за малко, Еврастия се тия проценти няма значение. Има значение. Казвам, примерно, някаква част от хората. Това е лъжа, защото не е истина. Не е реалност. Не е подкрепено с... Ето аз казвам 65% от хората, на които им е взета професията, 65% от хората няма да станат производители на нищо. Това ти казвам. Аз това казвам. Нито на ентертеймент, нито на видеа, нито на храна, нито на шиене. Аз това казвам. И те питам какъв процент и ти ми кажеш 100%. Ще хванат гората тогава. Окей, ама значи си на моето мнение. Не съм на твоето мнение. Добре, тогава какъв процент според тебе ще произвеждат? Защо трябва да ме интересува какъв процент? Нали за това спориш, бе, брат? Ти спориш. Ти насочваш спора към този процент. Ама защото ти казваш, защото ти просто спориш, за да спечелиш някакъв спор. Окей, прав си. Давай на следващия. Прав си. Добре, аз знам, че съм прав. Да, благодаря. Супер. Прав си, всички ще произвеждаме. Всички ще произвеждаме с AI. Няма да си загубите работа, не се притесняйте. Всички можем да произвеждаме, да. Не, виж си загубите работата. Аз казвам и го казах 1000 пъти. И казах следното нещо, което не мога да разбера, защото е толкова трудно да го разбереш. Казах, ще има катарзис, ще има загубени работи. Аз също ще си загубя работата. Всеки от нас има свободата да разбере какво може да прави. Аз, щом съм бил заменен от този инструмент, който е общо достъпен, това означава, че аз също мога да използвам този инструмент. Ако ти си шивач и разбираш от шивачество... Няма смисъл да спорим, ние спорим за да спечелиш спора. Не, брат, ти спориш за да спечелиш спора, защото се опитваш да хванеш... Просто не можете да се видите, гледате точки. Не знам. Напротив, аз те разбирам напълно, ти просто го... За момента. Ти, дето казваш, че в бъдещето всички могат да станат производители,
Логически да, могат да станат производители. Става една огромна... То всеки може да стане космонавт, едно да каже. Лут ли си? Не, Смисъл? дори да може, защото всеки човек има някакъв потенциал. Окей, да кажем, всеки човек може да стане. Може, да, аз не казвам, че няма потенциал. Да. Окей, като всички станат производители, има някакъв огромен компетишън на пазара. Да. Какъвто в момента вече има, примерно, в software development. Да. Много добър пример. Окей, ето, взимам много браво, Ево. Значи да преведа, защото може да не се чува. Това е, Да. Не, защото ние работим заедно. За тия, които не са чули, де факто лойка, ти си съгласен тук с това, което ти я каза, така ли? За кое? За това, че има много competition, че е saturated Разбира пазар. се, че е Супер. saturated, да. Така, това, което ако някой не е чул, нали, тя де факто каза, че ако всеки е производител, да вземе нали, твой пример и произвежда нещо на някаква фаза в някаква индустрия, нали, де факто ще има голям competition. Ще има много, нали, ще е доста Ама компетитив. защо? Ти като каза, аз като казвам, да, няма да успее да стане милионер, но мислиш ли, че ще изкарва същата заплата или ще изкарва малко повече това, което изкарва? Но мисълта ми и тя дава пример с най-големия бънч нали, от наши клиенти, които са IT клиенти. Да, IT клиенти. Много от тях са на минус от 1-2 години. Фирми, малки и големи, на минус. Отиват на минус. Изграждаме нали, маркетинг, продажби, така нали, оправят се нещата, взимат се някакви сделки и така нататък. Когато се звъне на клиент от другата страна, само стига дори да е платформа, може да е CRM, може да е SaaS, може да даваш софтуер девелопър и да изграждаш някакви екипи. Клиента чува IT, бяга. Много е saturated пазара и са изтощени са клиентите. Дори това да съществува, то просто не работи, така е в IT индустрията. Голяма част тя губят пари, те си мислят, че са 2015 година, където всичко гърми и буха и IT-то е златото. Не е така. И не става, и тия хора, впрочем, са мизерни. Имат много им е зле. Но това е съвсем друг въпрос. Това, което, да, много добър пример. Виж, няма смисъл... Може ли да кажа аз нещо по това? В смисъл за това, че има много зле? Да, само да довърша нали, относно това. Никой не казва, че хората няма потенциал, но пак казвам, че, защото ти ми говориш, казвам нещо, което е истина. Аз буквално ти визирах примери. В смисъл, да, в днешно време може да кажеш, че AI не е истина, сякаш, защото иначе няма спорим толкова истина едно от двете, които с тебе кажа, защото и твоето не е истина. Нали, не е реалност просто, не се е случило. Ние спекулираме и водим дебат относно това, защото има доказателства на къде отива света. И ти не спираш да спориш в посока на, как се казваше, когато имаш този свят, нали, перфектния. Да, може и като романс да се каже, нали, това може да се каже само някакъв тип романтика. Аз не казвам, че ще се случи, аз казвам, че имат възможността да го направят. Добре, да, аз просто казвам какво ще се случи. И ние спорим, що спорим? Защо седим и спорим при положение, че аз на теб ти е ясно, още от началото на разговорния част ти казвам какво ще се случи. Ти ми кажеш какво може да се случи. Аз просто казвам, според мен това ще се случи, защото е доказано от историята на човечеството как работят хората и няма нищо лошо. И аз даже ти визирах хора, аз ти визирах даже хора, които по никакъв начин, те са даже повече от мен. Това е майка, която работи и гледа семейство и гледа деца. Тя е поне 10 нива над мен като важност. Аз нямам дете, аз нямам семейство, аз не гледам никой. Тя е важна и тази жена знае как да гледа и дава любов на нейното семейство, как да е спреднато от тях, как да дава грижа на мъжа си, как да полее цветята, да са зелени. Аз тук имахме растения с тебе, ако някой е забелязал, са умрели, защото ни мързеше, ги поливаме, защото сме големите тарикати. Защото ни мързеше, защото идваме 2 пъти в месеца. Пак е мързо, не ги взехме вкъщи да ги поливаме, умряха цветята. Та майка е няколко нива над нас. И тя няма да има желание или нужда в повечето случаи да работи с AI. Дори просто да напишеш, моля ти се AI, направи маркетинг кампания и стратегия да мога да стана инфлуенсър в Instagram. Даже в днешно време се промотира да си инфлуенсър и да си OnlyFans там някакви или какво ли не още тия хора, колко време според тебе ще имат професия още. Какви сте извадки? Това дори не са добри примери. Окей, давам ти пример с New Age в кавички. Ако ти вземеш най-елементарния вид продукция, това е entertainment, медиа. Окей? Доказано е, защото иначе нямаше толкова много хора да искат да са особено млади. Окей. И тук даже мързеливо е, лесно е, големи пари и така. Да, тук даже се бърка. Примерно, ако ползва някакви видеа на някаква тема, нали, те са с цел маркетинг, някой вика това е инфлуенсър. Нали? Има разлика между маркетинг и инфлуенс, но въпросът е, че
Примерно, ние имаме подкаст. На нас ни е приятно подкаста, това не ни е бизнеса, но има много хора, които си направили подкаст с цел да станат милионери. Той направи подкаст, той иска да стане милионер, да може да говори на камера, да не е нужно да ходи да мята кашони или пък да шие, или пък даже да кодира, защото аз лично впрочем смятам, това е супер гърбешка работа да кодираш. Аз ще се чувствам ужасно да седа на монитора цял ден да кликам и да правя едно и също нон-стоп. Ще умра. Това е ужас. Въпрос е, дори ако взема себе си, аз няма да искам това да го правя. Разбираш ли? Няма да ми... Ти говориш за това как те имат възможността. Никой не му пука. Те имат възможността и днеска да станат милионери. Те могат да си направят бизнес. Не го правят. Един вид, моя консърн идва от това и затова казах, че ние сме на едно мнение по дяволите. Ти каза и за политиката, казахме и за EA, казахме и за всичко. И в края на кращата света, в края на кращата света, който се изгражда, той поставя наистина голяма част от обществото. И ти това мога да наречеш, все едно съм арогантен или все едно не харесвам някакъв тип там човек. Факт е обаче, че даже съм си изградил бизнеса около такива хора и се надявам всеки път, когато говоря и когато да кажем, поснам видео на канала ми или пък воря някакви тренинги, голяма част от тия хора да се светнат, да започнат да работят и да се изграждат, да може нещо да се случи. Ако ти отворя Viber ми човек, на колко от тях пиша, много малка част от тях са направили след това дори това, за което сме говорили. Аз пиша без да ми е нужно, ние вече не работим, не ми е платено, аз нямам работа там. Ей, коце, как си, какво става? А това, 1, 2, 3, 1, 2, 3, нищо, разбираш ли? Един вид, дори когато отидеш и му кажеш, в този случай да кажем, ти си казал на някаква част от аудиторията, брат, може да вземеш AI и да се спасиш. Те не го правят. И аз просто това те визирам. Когато това не се случва по този начин, по който ти го визираш, ние достигаме до тези политики, за които говориш, които така или иначе са изкривени. И света, в който явно ние еволюираме и се адаптираме и достигаш до голям процент хората, които няма да имат работа. Виж сега, ти можеш да накараш коня да отиде до реката, но не можеш да го накараш да пие. Значи сме на едно мнение. Виж сега, не сме почти... До голяма степен сме на едно мнение. До голяма степен сме на едно мнение. А на кое не сме? Значи, аз не смятам, че... Аз не се притеснявам от това, кой ще си загуби работата. Аз също си загубя работата, брат. Не кам да се притесняваш, нали? Просто говорим. И смятам, че нещата не са... Смятам, че няма да бъде толкова зле, отколкото се притесняваме. Смятам, че че ще има начин да се справим с този проблем по такъв начин, че да не е толкова зле, да се минимизира. Аз мисля, че голяма част от света, сега тук мога да влезем в съвсем друг подкаст, няма смисъл, че много дълго стана. Аз мисля, че вече се решава този проблем с факта колко малка раждаемост има в много държави. С факта по какъв начин се промотира раздяла в семейството. С факта по какъв начин се промотират егоманиакални ценности. С начина по който се промотира порно и какво ли не още. Защото това лишава хората от деца, това лишава хората от бъдеще, допълнително също ги прави доста мизерни. Някой тук говорим, впрочем, този процент се е покачил. Дори да се е покачил 14 на 20%. Това е много. Разбираш ли? И според мен това е вид решение, който в момента се интегрира за в бъдеще. Не казвам, че ще е крайно, не казвам, че ще има апокалипсис. Не казвам, че ще е чак пак толкова, нали? Все едно никой няма да ражда деца. Но този процент се е покачил. И се покачва ясно, видно и точно от медиа, от промотиране, допълнително от начин на живот, допълнително от стрес, финансов стрес. В момента най-големите 3 фонда в САЩ изкупуват земя и имоти на 40% наценка. Да разберете какво е наценка. Примерно, когато ми продава имот на 100 000 евро, аз съм индивидуален клиент. Мога да отида и купа на 100 000. Не. Обаче фонда идва и го купува на 140 000. Идва и го купува на 140 000, за него купа аз на 100 000, брат. И това се случва с огромни площи. Да, те купуват. И това мислиш, че не е с цел депопулация до някаква степен. Разбираш ли? Това е с цел монополизъм. Такова нещо не се е случило преди. Това дори не можем да знаем с каква цел е, защото такова нещо не се случва за първ път в историята. Не знам с каква цел е. Въпросът е, цялата земя. Въпросът е, че решението по принцип, най-праволинейното и елементарно решение, което винаги са водили политици и политики, които са по принцип, нали, благо към по-високата класа, е депопулация. Депопулация, защото ако приемем факта, че и те са направили някаква бърза калкулация като мен, аз нямам толкова статистики, не съм толкова умен. Реално имам много умни хора там. За добро или за лошо. Ако те са направили така статистика, са си казали същото. Да, имаме AI. Да, брат, няма да взема същите хора да ми правят също. Много по-ефтино ми е и е много по-бързо и коце няма това да се случи, разбираш ли? Как да го решиме? Депопулация. Каква депопулация? Война няма как да стане, нали? По-скоро някакъв по-бавен вариант.
Може да отнеме 10, 20, 50, 100 години, окей, но това трябва да има депопулация, защото просто толкова много хора не знам какво ще ги прави. Разбираш ли? Сега тук, това е много, нали, такъв, отивам в съвсем друга тема, където ако някой не е съгласен, няма да е съгласен, просто защото сега няма да го обсъждаме надълго и на широко. Но в действителност, затова ти казвам, че сме на едно мнение и седиме, и впрочем аз много се радвам, че така спорихме, защото стана много интересно, да. И впрочем, за тези, които се чудят, за тези, които се чудят, ние сме така от 15 години, нали? Има хора, които ни познават, знаят тук нищо ново под слънцето. Просто по принцип имаме филтър за подкастите и се стремим да сме, нали, дипломатични и да сме разбрани, за да знам и аз защо. Може би няма смисъл. Но въпросът е, че по принцип сме по-дипломатично. Това сме си ние си говорим така. Не знам отстрани как изглеждало, но на мен разговорът ми беше много приятен. На мен беше много приятен, защото ние обичаме да спорим. Но това е нещо стандартно, да не си мисля, тия двамата се скараха. 15 епизод няма да има повече подкаст, няма да има нищо. В действителност много често в наши разговори и в компания се чува от друга страна. Не си прав, не е така, не може, не знам какво. Аз затова ти казах и ти, и аз включително да кажем, ние по принцип спорим да си спорим между двамата. Но ние сме на едно мнение и аз ти казвам, че сме на едно мнение, защото ти това ми се хвана там за процента, но аз го казах, защото знам, че сме на едно мнение, разбираш ли? Не, аз няма как аз не съм ти се хванал за процента. Въпросът е, че насочи разговора постоянно. Защото ти си даваш, ще ти кажа що. Когато даваш силно мнение, то ако наистина е силно и е реално мнение, то идва от резултат, който ти си предвидил. Значи аз имам силно мнение за нещо, защото виждам крайния резултат. Може да не съм прав. Окей, не съм прав, това няма да се случи. Това ще се види с времето. Но когато имаш силно мнение, това е защото си анализирал, мислил си, пак казвам, може и да си умен, може и да си идиот. Но си мислил си до силно явно до извода къде отиват нещата и оттам ти идва силното мнение. Ако твоето силно мнение идва без... не, слушай сега за малко. Ако твоето силно мнение идва без реален цялостен анализ от такава степен, че просто поне да имаш, не може да кажеш 65% Брат, ти може да ги смучиш тия. Ти може да кажеш, не бе, виж какво, окей, ма ти може да кажеш между 40 до 80 пак. Пак е някакво мнение. Но аз пак имам мнение, не е нужно да си смуча проценти от пръстите си. И мнението е елементарно. Да не се въртим в кръг, няма смисъл. Но разбраме, надявам се за какво го говоря. Не бе, аз те разбрах перфектно, даже повече от перфектно, но не знам дали ти ме разбрал вече. Бах ти тъпявате. Няма какво. И така. Сабскрайб за още. Да, и така. Лайквайте отдолу, напишете коментар да спориме. Някакво заключение. Значи... Нека те да напишат заключение отдолу, ако някой иска. Какво заключение има Славен? Аз като заключение от моята гледна точка искам да кажа следното. Аз смятам, че абсолютно всяка професия, независимо от професията, независимо от професията, абсолютно всичко ще бъде засегнато от изкуствен интелект изключително сериозно. Някои професии ще изчезнат, някои професии ще претърпят морфология, но в края на краищата ние още от сега трябва да помислим за себе си в перспектива по какъв начин можем да използваме изкуствения интелект, за да се облагодетелстваме от сега. Ако сте млади хора, помислете нещата, които ви интересуват, кои са нещата, които ви интересуват и наблюдавайте развитието на инструментите от тип изкуствен интелект във вашата сфера, в сферата, която ви интересува. По какъв начин се автоматизира професията ви, света около вас и така нататък. Примерно, моята професия се автоматизира изцяло. Тя няма да съществува като човешка професия съвсем скоро. Аз най-вероятно ще остана без работа, но аз от известно време назад наблюдавам този процес, следя този процес и имам план за действие. Едно спасение, което мога да споделя, и аз за това говорех за производство, е, че ако имате физически продукт, за мен лично физическия продукт, който се продава в обществото, е най-добрият вариант за спасение, защото дори да не станете абсолютни милионери или дори изобщо да не станете милионери от това нещо, ще може да си посигурите някаква известна стабилност. Няма да останете без дом, няма да останете без храна, ще може да се погрижите за семейството си. И ще има какво да правите.
Така, това е много хубаво и съм напълно съгласен, защото нали, де-факто това го говорихме и двамата през целия такова епизод и съм на същото мнение. А за другата част, която аз даже не знам каква ни е аудиторията, честно казвам, не съм гледал, не съм запознат какъв е бакграунда на хората, но за другата част, която по принцип е 80% от обществото, които са в продукция, както казахме, логистика, просто човека е работник, дори и впрочем да кодира, да е IT, нали, впрочем, накратко, ако си работник, супер self-development. Значи супер self-development. И тук, защото ти каза, ако си в твоята среда, това, което ти е интересно. Значи, независимо какъвто и да си, това най-вероятно, най-вероятно ще си в среда, наистина ще си в среда, която по-скоро не го прави. Значи, най-вероятно ще си в среда, която там да търсиш нещо да оптимизираш или автоматизираш по-добре, отколкото е в момента и ти да го използваш, няма да се случи. Първо, защото повечето хора няма да имат финансите. Второ, не може да се създаваш винаги изцяло. Но, нали, много са причините. И тук говорим наистина за хора, които са на ниво служител. Един вид, те нямат моменталически достъп до тия материали и до тия connection. Как ти да? Окей. Мисълта ми е това са все още хора, които не са разсъждали в тази посока. Имат време да разсъждават. И затова казвам, че по-скоро не говорим нон-стоп да си стоиш в коловоза, аз казвам и другата гледна точка, по-скоро изцяло да направиш корена промяна в себе си и като self-development, както казвам, въобще да проучиш, може да имаш интереси, може да имаш неща, които обичаш да правиш, може да си много добър в нещо, може обаче това да не е това нещо, което ще ти даде бъдеще. И може това да ти е хоби и може би да трябва да е нужда да се насочиш към нещо друго, което дори нямаш нулево знание. Аз затова де-факто звуча малко като скептик, защото повечето хора, които имат нулево знание в някоя сфера, те бягат от нея. И заради това сега оповестяваме нашия нов курс за self-development. Може да се запишете само сега. Да, не се хващайте на тия. Впрочем, брат, няма смисъл да записваме повече, но точно това също ти дай много добър пример. Това е нашумяща индустрия в момента. Коучове, това е нашумяща индустрия. Това е бъдещето. Да. Не, наистина, хем всеки иска да е коуч, хем там някакви PDF-и пускат за по някакви $5-10. Това не се хващайте на тия. Това там всичко, което може да видите от някой такъв коуч за индивидуални някакви личности или нещо, това е нещо. Има, някои, може би някакви 5-10%. Но 90% го има в YouTube. Има го в YouTube, може да си го намериш безплатно, има книги, има много неща и просто трябва супер много хъс и труд и дисциплина. И какво гледаш? 2 часа ли е епизода? Почти да. Да, окей, както и да е. Добре. И трябва да преминете през тази бариера. Следващия епизод да е self-development. Какво може... Self-development направо ми звучи като толкова тъп епизод, тук се правим на отворени. Ние много често в нашите епизоди, ние много често даже в нашите епизоди звучим все едно се опитваме ги получаваме хората. То не е точно това целта, ама малко достигаме до този извод. Не се опитваме да ги получаваме, просто някакси... Буквално, впрочем, този спор, ако не показва колко ни е грижа... получаваме хората, защото... Слушай, този спор, ако не показва колко ни е грижа за хората, не знам какво ще покаже. Защото ние де-факто спорим за това по какъв начин хората трябва да се защитат от определен риск. Разбираш ли? Което си е така. Което е така. И както и да е. Така, просто... Виж са, ще говорим следващия път за себе. Няма как да помогнеш на някой човек, ако не помогнеш първо на себе си. Когато ние говорим на тази тема, защото се опитваме да помогнем на себе си и сме идентифицирали тези проблеми и тези заплахи. Ние сме помогнали също на себе си. Да, имаш стъпки, демек има някакви стъпала. Но просто със сигурност това, което казваш, ако може всеки да има такъв майндсет, супер. Другото е, ако вашия колега или приятел... другия, вашия колега или приятел, което според мен е със сигурност това, което е реалността, по-скоро да им дадете тук линка към този подкаст и ние да имаме някакви трупани гледания. И другото е малко да ги потупате по гърба и малко да се стегнат, защото по принцип колкото повече време минава от живота на един човек и той живее по определен начин, толкова по-малък шанс да се промени. И това е моето притеснение. И вече останалото към пътя на учение и към изграждане, там много обширна тема. Така че... Виж Рим се е срутил, ама новия Рим, както казват, умря краля да живее краля. Добре.
Та, надяваме се да ви е било забавно и интересно да ни слушате как си крещиме, но тук Руми ще оправи нали, там малко звука. А Сигурно. не, всъщност... Ние са пръснали микрофоните. Да, харесайте, споделете и ще се видим в следващия епизод. Благодаря ви. Микрофона има интегриран AI, който намаля, но Руми, ти ще продължиш да работиш с нас още малко. Още малко. Само, да. Така че, айде да ходим да си правим спаринг. Айде.